Елизабет Адлар Бижутерия, фонтанът, пролог, Париж, 24 декември. Студена бъдни вечер. Светлинки блестят в безжизнените дървета, витрините на скъпите бутици са обсипани с бижута. Вече е почти време те да затворят, но ето че черно Бентли спира пред модерната бижутерия фонтанът. От скъпия автомобил слизат три жени, загърнати в кожени пълта с високи бутуши, развяващи се дълги руси коси и тъмни очила, въпреки че вече се спуска сивият здрач. Из пазарски чанти от изключително скъпия магазин Хермес. Като ги гледа как се приближават към него, униформената охрана отбелязва факта, че Бентли то вече е претъпкано с пазарски чанти. Жените се смеят, приближили глави така, че лицата им не се виждат. Той им се усмихва и им отваря вратата. Усеща в гърба си дуло на пистолет с заглушител. Женски глас му нарежда да влезе вътре, но да остави ръцете си спуснати покрай тялото. Другите бързо изваждат оръжие изпод скъпите си кожени пълта. Дулото на пистолета отново се забива в гръбнака му. «Върви нормално», казва жената. И охраната се подчинява. Тримата продавачи вътре вече почистват, проверяват витрините, затварят капачетата на котийките, в които блестят диаманти. Вдигат глави при влизането на охраната, по чието пети вървят трите жени. Въздъхват, защото вече става късно. Все пак е бъдни вечер и те искат да бъдат у дома, със семействата си. Но продажбата си е продажба, а при жени, облечени в такива скъпи пълта, тя може наистина да е голяма. Богати жени като тези купуват импулсивно. И да, все пак е коледа. Управителят вдига глава и се усмихва. Продавачките поздравяват в хор. Добър вечер, госпожи и честита коледа. Двете жени, които вървят зад храната, вдигат оръжията си. Отмятат назад дългите си руси, коси и разкриват странни маски с образа на Мерилин Монро, силно на червените и мусни, са извити в нейната известна усмивка. Едната гръмва охранителната камера, другата застава до вратата да наблюдава а първата заповядва остро на управителя да отключи витрините и сейфа. Бързо. Той се суети, изпаднал в несигурност. Смехът на жената е приглушен от маската. Дори не помисля и за алармената инсталация. Мусю, ще бъдеш мъртъв, преди което и да е Ченге да стигне до тук. Аз съм сигурна, че искаш да видиш децата си в навечерието на Коледа. Все пак дядо Коледа трябва да донесе подаръци на всички, включително и на нас, Управителят побързва да отключи витрините. Първата влязла от жените държи оръжието си, непрекъснато насочено в него, докато продавачките крачат наоколо, бледи като привидения и треперещи. Устните им се движат, вероятно шепнат молитви. Най-младата закрива очи с длани, защото не може да гледа разиграващата се сцена. Една от другите две жени бързо сграбчва бижутата от витрината и ги натъпква в една от пазарските чанти от Хермес пръстени, обеци, гривни, удивителни огърлици. Третата наблюдава управителя, насочила оръжието си в сейфа. Той го отваря. Тя изважда бижутата, както и много диаманти с висока стойност. Бижутерията Фонтанът е известна с качеството на диамантите си. Сега всички бижута са в чантите от Хермес. Трите жени с маските заставят персонала и охраната да останат зад тезгяха. Двете отиват до вратата с извадени оръжия. Третата, която явно ръководи операцията, се приближава до ужасените служители. Насочва оръжието подред към всеки. Дайте ми ключовете от склада, както и мобилните си телефони. Те се подчиняват. Тя се спира пред най-младата продавачка. И я гледа дълго и втренчено. Момичето вдига глава и среща очите зад маската. Жената вдига бързо оръжието си и го стоварва върху бузата на продавачката. Чува се звукът от потрошени кости. Кучка, казва и се отдалечава. Трите жени, все така загърнати в скъпите кожени пълта и преметнали дизайнерските чанти, излизат от магазина. Онази, която води операцията, заключва вратата. Персоналът остава смразен по местата си в очакване на края. Навън вече не се вижда Бентли. Чака ги сива каравана. Вратите се плъзгат в страни, жените се скриват вътре и караваната се влива в натовареното движение на бъдни вечер. Обирът е продължил може би 5 минути, но плячката струва милиони долари. Това е вторият им удар за този месец. Глава 1. Лос Анджелис. Бъдни вечер. Сани се качи на борда на самолета за Париж. Полетът ти беше струвал всичките изкъпоценни въздушни мили и много пари, но ако щеше да бъде нещастна, тя щеше да го направи първокласно. С стил и сама. Въздушна миля е името на програма за лоялни клиенти в Канада, Обединеното кралство Испания, Холандия и Близкия изток, в която точки се печелят при покупката на стоки на участващите търговци. Белпрев. Не беше гримирана, не бе положила на устните си дори своето ярко-червено червило, запазената и марка. Тъмни очила без рамки и помагаха да скрие очите си, които бяха подути от плач. Висока, стройна и с тъмна коса която скриваше лицето й, тя изглеждаше по-млада за своите 36 години и някак странно уязвима. Носеше тесни дънки, чието крачоли бяха натъпкани в високи черни бутуши от овча кожа, черно кашмирено поло и късо черно пълто, което съблече и подаде на чакащия стюард, преди да се настани на удобната кожена седалка, която можеше да се спусне назад така, че по-късно тя да спи удобно излегната. Ако въобще някога щеше да може да спи отново. Полетът беше дълъг. 11 часа. 11 часа без Мак Райли. Годеникът ти беше известният телевизионен детектив, който имаше собствено шоу Загадките от Малибу на Мак Райли, и бе красив и неустоимо привлекателен по онзи свой начин. Небрежен и едновременно с това уверен. Не, по дяволите. Мак беше повече от това. Той бе секси с сини очи, които я гледаха страстно, когато я любеше. Не, това трябваше да се промени на когато се любеха. Когато се любеше с Мак Райли, тя усещаше дланите му навсякъде по тялото си, гладката му кожа до нейната, устните му, които сякаш бяха заредени с електричество и я изгаряха и тя вече не можеше да мисли за нищо друго, освен за секс с него беше срещнала мак на партито за пресата, организирано от неговото телевизионно шоу. Бей казал, че я е видял в другия край на помещението. И как бих могъл да не те забележа в този твой туалет? Бяха думите му. Тогава бе облечена в черно поло и къса бяла пола, а на краката й бяха кълбойските бутуши, с които караше мотор, защото бе отишла до там с Харли Тоси. Мак я бе потупал по рамото и тя бе вдигнала поглед към привлекателния мъж в дънки и тениска, чието дълбоки сини очи я поглъщаха така, сякаш бе най-апетитното нещо, което бе виждал от известно време насам. Той бе запитал за името й, а тя му бе отвърнала, че знае неговото. Нито един от тях не пиеше, защото и двамата щяха да шофират, но и двамата се чувстваха въодушевени, като че ли бяха на друга планета – където дори шумът от партито долиташе приглушен. По-късно Маки бе казал, че е забелязал първо бутушите й, а тя, че вниманието й е било привлечено от мускулестите му ръце и е пожелала да се озове в обятията му, без да я е грижа за всичките хора наоколо. Разбира се, те бяха абсолютни противоположности. Връзките на Мак в обществото му бяха помогнали да се издигне от улиците на Бостън и местопрестъпленията в Майами до частен детектив и телевизионна знаменитост. А тя, наполовина латиноамериканка и израснала в красива, умна и бляскава, имаше магистърска степен и бе твърдо решена да изкарва сама парите си. Това беше, както бяха споделяли толкова много пъти после, любов от пръв поглед. Да, любов от пръв поглед. Тогава. И после. До този момент. Престани. Съни изправи гръб. Отметна назад дългата си черна коса. После я прибра в конска опашка и прие чашата шампанско, предложена и от стюардесата. Гледаше втренчено чашата в ръката си, без да я вижда. Тя вече не беше годеница на мак. Бяха заедно 4 години и се канеха да се оженят следващия месец, но той отново бе променил плановете си. Мак се бе съгласил да сключат брак и миналата година, и два пъти преди това. Винаги, когато речената дата наближаваше, изкачаше нещо друго. Нова загадка, която той непременно трябваше да разреши. Той просто не можеше да отказва. Освен на съни, както изглеждаше. Този път бе последната сламка, която обърна колата. Тя дори бе купила булчинската сирокля, кремава, защото белият цвят не изглеждаше толкова добре през зимата. Дантелена, макар че дантелите обикновено не допадаха на съни. Елегантна, подчертаваща съвършеното и тяло. Защото то наистина бе такова. Страхотно тяло, както Мак винаги бе казвал. Съни изпъна, дългите си крака в удобните кожени и високи до коляното бутуши. Гледаше ги втренчено, но отново не виждаше тях, а годежният пръстен с розовия диамант във формата на сърце който бе оставила върху възглавницата на Мак заедно с бележката, в която му съобщаваше, че го напуска. «Няма повече да бъда част от живота ти», бе написала. «В него няма място за мен, а само за работата ти». Желая ти късмет, беше се подписала просто с инициала си. От кучешката чанта с марката на Вютон до летяским тене. Сведе поглед към нея и малкото кученце Чихуахуа, което надничаше тъжно от нея. Тесоро тежеше само килограм и половина. Дявол на четири крака. Наричаше я мак и беше прав. Тесоро много пъти бе забивала зъби и ногти в плътта му, бе заплашвала и кучето му. Едноокия и трикрак, бездомен пес, когато той обожаваше, чийто живот бе спасил и му бе дал името пират. Връждата между Тесоро и пират пречеше на съни и мак да вземат решение да живеят заедно. Сега Сани мислеше, че това може би не е било толкова лошо. Щеше да й бъде много по-трудно да си тръгне от дома, който двамата споделяха, дори това да бе малката къщичка на брега в Малибу. Затегнаха коланите преди излитане. Тя закопча колана на съседната седалка около чантата с тесоро. Облегна се назад и усети кога самолетът се издигна във въздуха. Бе приключила. Беше си тръгнала. По бузата й бавно се спусна сълза. Летеше към Париж. Сама. Глава две. Весела Коледа. Мъжът вляво от нея, бе вдигнал чашата си. Макар да е още само бъдни вечер. Добави. Дори с 9 часовата разлика в Париж пак е бъдни вечер. Съниким никим не разсеяно. Определено не и се говореше. В момента не би могла да разговаря и с приятел, а още по-малко, с непознат. Беше си тръгнала импулсивно. Купи самолетен билет онлайн. Хвърли малко лични вещи в чантата, взе тесоро, остави бележка на Мак и после отиде до летището с такси. Нямаше представа къде ще отседне, когато стигне в Париж. Завладяя паника. Прииска и се да слезе от самолета и да се върне при Мак. Не знаеше какво е да си сама. Стегна се. Мъжът продължаваше да я гледа, очите му бяха усмихнати и гледаха въпросително. Тя успя да каже «Благодаря! Весела коледа и на теб!» усещаше устните си сковани, като че ли никога през живота си не бе произнесла и дума. Отпи от шампанското в опит да ги накара да бъдат по-словохотливи. Ще прекараш коледа в Париж. Този мъж май нямаше да се откаже. Не виждаше ли, че не иска да говори? Не, излага. Аз също, каза той и протегна напред дългите си крака. Изглеждаше толкова спокоен, и в такова съгласие със себе си и доволен от живота си, че съни изведнъж го намрази. Гледаше го с крайчеца на окото си и зад тъмните очила без рамка. Беше привлекателен. Висок, съгловато тяло, тъмно руса коса, падаща красиво над тъмните му очи. Дали бяха сини или кафяви? Може би бяха с цвета на лешника. Не можеше да каже, защото седяха в сянката. Силно изразен нос, пълни устни. Секси устни не бе чак толкова потънала в мъка, че да не забележи това. И къде бе хванал този тен? Не и в Калифорния тази зима, това бе сигурно. Времето там бе студено и влажно. Прекалено е студено за Париж, каза той. Според прогнозата ще вали сняг. Сняг? Повтори са изумена. Мислеше наистина, че може да е студено, но чак сняг. Но ти си облечена подходящо, не се страхувай. Усмихваше се, приковал поглед в бутушите й. Съни много ги обичаше. Бяха удобни като пантофи, кожата топлеше пръстите й, допирът и бе така нежен. Бе готова да ги носи непрекъснато през всички сезони. Не искаше да ги замени дори за онези великолепните, които си бе купила едва миналата седмица в очакване на коледните партита, веселостта и забавленията, коледното дравче, огъня в камината и може би дори целувка под имела. Не бе мислила какво ще прави, когато стигне в Париж. Дори не си бе запазила стая в хотел, защото не се бе сетила. Бе се качила на самолета просто за да избяга. Е, сега разполагаше с 10 часа, в които да помисли. Непознатият прие втора чаша шампанско от стюардесата, както и малък поднос с ордьоври. Съни направи същото. Огромната глътка шампанско не я накара да се почувства по-добре. С крайчеца на окото си забеляза, че мъжът отново я гледа, а усмивката му повдига весело устните му нагоре. Тези секси устни, помисли си с горчивина. Защо трябваше той да има такива устни, които да й напомнят за мак? Защо не можеше да бъде обикновен бизнесмен, заровил нос във важните си документи и книжа, подготвящ се за конференция в Париж на утрешния ден? О, бе забравила. Утре бе коледа. Бизнесмените бяха вече по домовете си, при семействата си. Тогава какво правеше той в самолета? Виждам, че обичаш шампанско отпи от почти пълната си чаша. Нейната бе вече само наполовина пълна. Понякога, отговори тя кратко. Той въздъхна, но усмивката му стана по-широка. Тази напитка трябва да се пие само на празник. Може би можем да празнуваме коледа заедно. Тя не отговори и той свира мене, след което се огледа. Имаше само още двама пътници в първа класа. Една двойка доближила глави на няколко седалки от тях. Съни чуваше тихия им смях. Опита се да не му обръща внимание, но не бе честно те да са щастливи, когато тя умира вътрешно. Предполагам, че си отиваш от дома, за да се видиш със семейството си, каза тя и изпи на един дъх останалата половина от шампанското. И веднага съжали, че е задала толкова личен въпрос, обаче не можеше да си вземе думите обратно. И какво значение имаше, все пак? Не, ще бъда сам по празниците. Тя го погледна открито и за първи път го видя. Той я гледаше сериозно в отговор. И аз, каза тя. Съни усещаше, че също като нея, този мъж имаше някаква история, която обаче нямаше да сподели с нея. Тя също нямаше да каже и думичка за страданието си. Полетът до париж щеше да продължи 11 часа, през които временно светът нямаше да съществува. Но за момента поне не бе сама. Тесоро виеше жално, и съни я извади от чантата притисна я към гърдите си, целуна я нежно и за първи път се усмихна. Това тук е тесоро. Доста е злобничка. Обзалагам се, че е така. Мъжът протегна ръце и съни със свито сърце, остави малкото кученце в тях. Страхуваше се, защото знаеше колко бързо тесоро показва малките си зъбки. Той я е приближи до лицето си и двамата се загледаха, едва ли не допрели носове. Тесоро дори не помръдна. Не започна да вие. Не излая. Той е спусна в скута си и тя се сви на кълбо, преметнала опашка през единия си хълбук. Загледа съни така, сякаш искаше да й каже. Е, а ти какво очакваше? Остави ме в онази глупава чанта цял час. А ето, че сега този мъж ми обръща внимание. Може би има какво да науча от кученцето си. Помисли си съни и загледа мъжа с уважение. Той се усмихна. Можеш да ме наричаш чаровния принц. Съни откри, че също се усмихва. Слаба усмивка, но все пак усмивка. В такъв случай аз трябва да съм принцесата, каза тя. Не се бе сетила за мак цели три минути. Глава 3. Малибу. На вечерието на коледа. Мак Райли беше все още в огромното, подобно на хангар, телевизионно студио в Санта Моника, Калифорния. Знаеше, че магазините затварят рано на бъдни вечер – а все още не бе купил подарък на Съни. Или, по-точно, половин дози на подаръци, какъвто му беше обичаят. Обичаше да я изненадва, да я засипва с неща, които не бе очаквала. Не можеше да си спомни какво бе купил миналата коледа, но помнеше, че бе сериозно изкушен от красива сиамска котка, предлагана му от човек, известен сред онези, които развъждаха животни. На снимката онлайн се виждаше кремаво шоколадова малка красавица с огромни очи, сини и така блестящи, че той, който обожаваше кучетата, се беше влюбил веднага. Накрая обаче отново бе принуден да прояви практичност. Кучето му пират, без съмнение, също щеше да се влюби в котенцето, но колкото до чихуахуата, забрави. Тесоро щеше да защитава територията си, дори срещу мечка гризли, ако тя се приближеше до съни. В това отношение бе също като мак. Той реши да й купи обеци с диамант във формата на сълза, малки и нежни като красивите й уши. По-късно, същия следобед, след като изберяха подаръците и направиха всички покупки, двамата са сънищяха да се затичат към онова място в Малибу, където продаваха коледните дравчета. И тя, без съмнение, както правеше винаги, щеше да избере най- Високата елха, за която той щеше да се кълне, че няма да влезе през вратата на дома му. И, както винаги, щеше да се окаже прав и щеше да се наложи да отреже върха, който след това съни щеше да завърже за перилата на верандата и да го украси с множество малки разноцветни лампички. Неговото момиче не харесваше белия цвят през зимата, а на върха да постави звезда, изрязана от домакинско фолио. След това щяха да отидат в супермаркета, и да изберат пуйка и необходимите подправки, той щеше да хвърли пакет дърва в багажника, а от магазина за алкохол щяха да купят бутилка портвейн за след вечеря, защото това винаги му се бе струвало много подходящо за коледния празник. По-късно щяха да се сгушат на верандата под отделата заедно с кучетата, които, или поне така се надяваше той, щяха да бъдат доволни и да гризат кокалите, които са ни бе взела от месария там щяха да споделят бутилка шампанско. Щяха да провесят чорапите си над камината, както и тези на кучетата. И когато часовникът удареше 12 и обявеше началото на коледния ден, щяха да се целунат. Дълбока любовна целувка, защото Господ знаеше, той я обичаше и тя него. Щяха да отидат в спалнята и да се сгушат под пухената завивка, която винаги и държеше студено, а не го караше да се изпотява и щяха или да се любят, или да заспят в прегръдките си. Или, надяваше се той и двете, усмивка озари лицето на мак, като се замисли за удоволствията, които му предстояха. Само да заснемеха последните кадри. Само Господ знаеше, защо не бяха успели да направят и последните снимки вчера. Но странно, като че ли винаги се случваше точно така. Хвърли поглед на групата, но някои от тях все още местеха оборудването, а режисьорът водеше задълбочен разговор с отговорника за осветлението. И двамата бяха стари приятели на Мак, и той знаеше, че не само те, а всички, също като него, нямат търпение да си тръгнат от тук. Отекчен, провери електронната си поща. Нямаше нищо важно, което означаваше, че нямаше нищо от съни. Мак знаеше колко огорчена е съни от непрекъснатото отлагане на сватбения ден. Още един път – както се бе изразила Стон, който изразяваше едновременно силно очудване и мъка и който бе пронизал собственото му сърце. Макар, че в същото време се опитваше да я накара да разбере, че е поел ангажимент към всички тези хора, които разчитат на него за прехраната си. Също като онези, чието любими близки бяха убити или изчезнали, а престъпленията оставаха неразкрити и имаха нужда от него, за да намерят спокойствие и отеха. Само, че този път съни не искаше да знае за ничие друго спокойствие и дълбоко в сърцето си мак чувстваше, че тя е права. Той просто не можеше да откаже на човек, който имаше нужда от него. Името Париж привлече вниманието му във водещите новини. Париж място, което едва миналата година бе очаровало двамата с съни. Спомни си стаята Фриц, която тя бе оговорила управителя да им даде когато стана ясно, че в цял Париж няма свободно легло, великолепните постелки, банята за двама, красивото и тяло, разкошната и дълга тъмна коса, мокра от душа, под чиято топла струя се бяха любили. Обаче в новините не се говореше за техния Париж, а за смел обир в известна бижутерия, за три блондинки с маски и за садистичен акт на насилие, който оставя една млада жена с обезобразено лице неговият помощник го подкани да се върне към работата си. Още половин час и ще сме приключили. Каза му с благодарна усмивка и като забрави за Париж и обира, Мак тръгна обратно към групата. Още половин час и щеше да е свободен да пазарува и да бъде със съни за коледа. Може би след вечеря щяха дори да гледат бялата коледа американски музикален филм от 1954 година с участието на Бинг Кросби и Дани Кей, който включва песните на Рвинг Берлин. Филмът е режисиран от Майкъл Къртис. В него участват звездите Розмари Клуни и Вера Елън по телевизията. Или пък дали не беше Холидей Ин? Американски музикален филм от 1942 година с участието на Бинг Кросби и Фред Астер, с музика от Ирвинг Берлин. Както и да бе, мислеше за онзи, в който Бинг Кросби казва нещо като «Добре, деца, да си спретнем шоу» и спасява старата странно приемница от разорение. Този беше един от любимите филми, както на него, така и на Съни. Знаеха почти всички диалози на изуст. Гледаха го заедно всяка коледа и той знаеше, че тази година няма да бъде изключение. Глава 4. На вечерието на коледа. Тихото монотонно бръмчене на двигателите бе заглушено от гласа на Леонард Кохан, канадски певец и автор на песни, роден през 1934 година, който нашепваше в ушите на съни, през слушалките на нейния ипот. Историята на своята изгубена любов, която никога нямаше да забрави, но и никога нямаше да си върне. Съни мълчаливо припяваше с него. Знаеше всяка дума на всяка негова песен, още когато беше в колежа, и той бе любимият изпълнител на всяко момиче. Те всички чувстваха онова, което изпълваше и неговото сърце, страдаха от любовни мъки като него и се люшкаха между отчаянието и щастието в любовта. Той беше техният любимец, затъмняван само понякога от Ван Морисън. Роден на 31 август 1945 г. Е северноирландски певец, композитор и музикант и Серж Гинсбург роден на 2 април 1928 и починал на 2 март 1991 година, френски певец и композитор, актьор и режисьор. Той ги разбираше и те всички се питаха, защо никога не бяха срещали мъж като Леонард Кохан. Песента носеше заглавието «Танцува и с мен до края на любовта». Когато свърши и започна първите трели на хотел номер 2 в Челси, Съни отвори очи и бе шокирана да срещне погледа на привлекателния си съсед, принц Чаровен. Леонард Кохан пее прекрасно, каза той. И успява да стопли сърцата на хората като стар приятел. Ти също ли го усещаш? Съни бе изумена. После осъзна, че щом и той чува музиката, то тя е прекалено висока. Той махна с ръка, за да покаже, че това не му пречи. Няма проблем, каза и се усмихна леко. Подочух много малко, но той наистина ми харесва. Стюардесата постави масички пред тях и ги застла с светли сиво-сини покривчици. Друга, много млада стюардеса, елегантна в сиво-синята си блуза и тъмно-синята тясна пола, завързала кокетно на врата си шалче на дребни мотиви, им предложи още шампанско, което съни благоразумно отказа. Вместо това се задълбочи в списъка с вината. Вече им бяха подали менюто, и те дори бяха направили избора си. Тя благодари на Бога, че не лети с Делта, защото знаеше, че в никакъв случай не би могла да откаже сладоледа им. Сладоледът полят с шоколад и с добавени ядки и сметана, може би щеше да облегчи малко болката й, поне за петте минути, които щяха да й бъдат необходими да го погълне лакомо. Но вместо това опита от бялото бургунско вино, което бе поръчала. То бе удивително добро и без да иска, Мислите и отново се върнаха при Мак. Мъжа, който обожаваше хубавото вино. Пиенето доста бързо се превръща в навик. Каза на принц Чаровен, който пиеше тъмно-червено бордо, което със сигурност бе произведено от първокачествено грозде. Ще залитам, като сляза от самолета. Смехът озари цялото му лице. Тя отново се запита, къде ли бе добил тена си. Не се тревожи, каза той. Аз ще те държа. Хвърли и шеговит поглед лекото замайване от алкохола може би ти подейства добре, добави. Поне за ден, защото само за това става въпрос, нали? Съни се запита какво ли имаше предвид той. Предполагам, беше предпазлива. Аз всъщност не пия. Или поне не съм алкохоличка, добави. Изправи гръб и доби скромен вид. Искаше той да знае, че това не е обичайното и поведение. Е, две чаши шампанско, две чаши червено вино, 11 часа. Три, поправи го тя. Три чаши шампанско. Изпих една още на летището. Той се усмихна широко. Добре, ти си тази, която ги брои. Тя отпи поредната глътка от бялото бургунско вино и си каза, че е прекалено добро, за да отпива от него така бавно, но какво пък, принц Чаровен беше прав. Единайсет часа бяха много време. Единайсет часа без мак. Единайсет часа сама. О, Господи! къде си направил този тен? Още веднъж думите просто изкочиха от устата й. Не биваше да му задава толкова личен въпрос. Той беше непознат и очевидно искаше да остане такъв. Той протегна ръка и допря чашата си до нейната в мълчалив тост, след което отпи. На Прекарах седмица на плажа. Сам? Подяволите е ето, че отново го направи. Обаче думите му извикаха пред очите и образа на дълги плажове, спокоен син залив, вълнички, покрити с бяла пяна, нежни слънчеви лъчи, гладки загорели тела, блестящи от нанесения върху кожата лусион и сладък мирис на пот и секс. Образът просто изникна в съзнанието й и прогони за миг мислите за мак. «Принцесо», каза той, «ще ти призная нещо». «Да, бях сам». За първи път съни осъзна, че принц Чаровен има лек акцент определено не беше американец. Ти ли избра самотата? Запита тя вече по-смело. Да. Съни мълчеше, докато стюардесата сервираше първото блюдо. Червеното вино не подхожда на пушената сьомга. Каза тя и хвърли поглед на чинията. В такъв случай ще трябва да опитам от твоето. Гледаше я право в очите и погледът му бе едва ли не интимен. А тя го гледаше в отговор. Господи, дали не беше полудяла? Какви ги вършеше? Той се усмихна. Няма да те подложа на това изпитание. Извика отново стюардесата и си поръча бяло вино. А сигурен ли си, че ще ти хареса? Щом ти го одобряваш? Сани най-после се усмихна. Знаеш ли какво? Тя се наведе напред и го докосна леко по ръкава на синята риза от фина памучна материя, на вид нагоре и разкриващ загорялата му ръка, обсипана с златисти косъмчета. Харесвам те, каза. И двамата се засмяха. Всъщност ще ти признае и нещо друго. Продължи принц Чаровен. О, ето че сега щеше да изплюе камъчето. Оказа се, че все пак флиртува с нея. Съни отряза малко парче от пушената сьомга и задъвка бавно, след което се застави да преглътне. Просто трябваше да го запита. Какво? Какво, какво? Какво ще ми признаеш сега? Че си убиец, който насича труповете с брадва? Филмова звезда или рок-легенда, за която съм прекалено млада да зная. Той избухна в грамогласен смях, с който накара двойката пред тях да обърнат глави. Всъщност, канех се да ти призная, че съм влюбен. Съни сведе поглед към храната, която не желаеше особено. Какво значение имаше за нея, че той е влюбен? Те просто пътуваха заедно, бяха хванати в капана на 11-часовия полет. В кого? Попита тя. Искаш да кажеш в какво? Принц Чаровен довърши без да бърза с йонгата си. Остави внимателно ножа и вилицата в чинията под правилния ъгъл, след което отпи от бялото бургунско вино. Отметна назад правата си и прекалено дълга тъмно руса коса и отново я изгледа. Съни вдигна рамене в подчертано безразличен жест. Е, ще ми кажеш ли? В Париж, всъщност. Така ли? Определено. Всъщност, определено. Какво? Прекалено често използваш думата всъщност. Той кимна. Всъщност сигурен съм, че е така. Използвам думата по навик, но мисля, че този път се вписва идеално в разговора. Стюардесата отнесе чиниите им и допълни вино в чашите им. Донесе още бутилки минерална вода Евиан. Усмихна им се отново, запита дали имат всичко необходимо и дали им е удобно. След като тя се отдалечи и съни, изпитала странно облегчение, запита принц Чаровен. Защо Париж? Защото той просто е най-красивият град на света. Особено по Коледа, блести в мрака и студа, прилича на жена, загърната в кожи и обсипана с диаманти. Което означава, че си романтик. Със сигурност. Тя каза. Винаги съм мислила, че е трудно някой град да бъде по-красив от Нью Йорк по Коледа, но от друга страна. Никога не съм била в Париж по това време на годината. Хапна от салатата и отпи от виното, което се стичаше по гърлото като нектар. Кой да предположи, че въздушните линии сервират такова превъзходно вино. Живях в Париж два месеца, но тогава бях много млада. Добави, току-що бях завършила колеж. А после трябваше да приема реалността и да започна работа. Разрешено ли ми е да запитам с какво се занимаваш? Той дори не се докосна до салатата си наблюдаваше нея. Да, и без друго щях да ти кажа. Работя в обществени връзки. Продавам хора на обществеността, ако искаш да погледнеш на нещата по този начин. Или поне продавам онова, което правят или изработват. Актьори, художници, всеки, който се нуждае от имидж, гласност в обществото или от увереност. Всъщност, тя се усмихна с ирония, породена от изпитото вино. Бях в Париж миналото лято, да, това е най-красивият град. Направи пауза, замисли се, след което тъжно добави. Когато си с човек, когато обичаш. Лицето на принц Чаровен беше сериозно и изразяваше разбиране, обаче той нищо не каза. А това пътуване предприех съвсем импулсивно. Съни побърза да прикрие тъгата си. Ей така реших, че непременно трябва да видя Париж. Нахвърлих няколко неща в куфара, взех кучето, купих билет онлайн и отидох право на летището. Без дори да спреш да помислиш. Да, без дори да спра да помисля. Понякога е по-добре така. А знаеш ли къде ще отседнеш в Париж? Салатите им бяха заменени от гъби с урис. Моля те, не мисли, че те карам да ми кажеш къде ще бъдеш, принцесо. Побърза да добави той. Уважавам правото ти на лично пространство. Очите на съни изведнъж се напълниха със сълзи, защото си спомни за престоя им смак Фриц, откъдето се разкриваше гледка към облените в слънчева светлина парижки покриви, огромното легло и историята на странния колекционер на предмети на изкуството, когато бяха разследвали заедно и очарователния малък ресторант, където сервираха превъзходна храна, разходката, след това по тесните улички и широките булеварди и, о господи, магията на Париж и любовта. А сега беше сама и не знаеше как да се справи със самотата. Принц чаровен протегна ръка към нейната. Не се опита да спре сълзите й, не се засуети над нея, нито каза нещо от сорта на не се тревожи, всичко ще се оправи. След малко съни избърса лицето си с салфетката. Съжалявам, каза. Разбирам, но принцесо, позволи ми да те питам нещо. Мислиш ли, че Париж е правилното място за теб сега? Там е студено, ще вали сняг и целият град ще е в застой. Ще бъдеш в капана на някаква хотелска стая, любимите ти кафе барове ще бъдат затворени, никъде нищо няма да се случва, всички ще бъдат със семействата си. О, Господи! Думите му можеха да предизвикат отчаяние. Съни се усмихна леко, но винаги можеш да отидеш в Монте Карло. Каза той и стисна ръката й. Бе по-скоро жест на отеха, а не на трапване. Въпреки това, Съни му хвърли подозрителен поглед. Защо не продължаваше да флиртува с нея? Нима тя изглеждаше толкова ужасно, че той не си фантазираше за нея дори малко. Монте Карло, запита тя, всъщност на ривиерата е по-топло и дори има голяма вероятност да грее слънце. Хотелите са добри, храната е превъзходна и дори е възможно да намериш компания, хора като теб, избягали за малко от реалността. Монте Карло повтори съни и си спомни южна Франция и колко прекрасно бе там миналата година, с мак и, разбира се, с групата пострадали от международната измама, които бяха станали нейни приятели. Двамата с мак едва не се бяха оженили там. Историята на живота й, нали така, но тогава беше отказала тя. Все пак, може би принц Чаровен беше прав и Париж щеше да бъде студен и безлюден, сам и изоставен като нея а Монте Карло щеше да бъде жив, да гъмжи от хора и да предлага безброй развлечения, които да притъпят мъката дори на самотна жена. «Добре, ще си помисля», каза предпазливо. «В такъв случай, позволи ми да ти помогна с хотелската резервация. Знам едно местенце». Принц Чаровен отвори лаптопа си. «Само една малка подробност. Трябва да ми кажеш името си». Съни му каза своето, но не го запита за неговото. Искаше той да остане просто принц Чаровен. Виното, тревогата, сърдечната болка и полумракът в самолета я накараха да затвори очи. Скоро заспа. Искаше само да забрави. Глава 5. Малибу. На вечерието на коледа. Беше все още обед и мак Райли бе сам. Бележката, в която съни му казваше с Богом, беше смачкана в джоба му, телефонът му набираше постоянно номера и спешните му съобщения оставаха без отговор. Не беше виждал съни след снощната им кавга заради отлагането на сватбата. Още веднъж, както бе казала, съни с горчивина. И Мак знаеше, че е права. Обичаше я, но наистина имаше работа, която трябваше да свърши. От него зависеха хора, понякога отчаяни хора. Как би могъл да им откаже и да ги разочарова? А и винаги беше смятал, че на двамата са съни им е добре така. Те си принадлежаха един на друг. Обичаха се страстно... Пълноценно, прекрасно. Имаше само една жена за него и тя бе Сънялварес. Извади смачканата бележка от джоба си, прочете я отново, замисли се за розовия диамант в формата на сърце, който бе избрал с такава радост и грижа, когато се бяха сгодили. Наистина ли беше я помолил да се омъжи за него тогава? Или тайно му се искаше да си останат завинаги сгодени? Така както много хора бяха обвързани един с друг и животът им течеше гладко, и без всичките тези осложнения. Господи, той наистина обичаше съни. Докато търсеше място за паркиране в търговския център Крос Крик, си каза, че тя ще се върне при него. Щеше да й купи нещо, което със сигурност да й хареса. После щеше да отиде в дома й и да й се извини. Щяха да се сдобрят и тя щеше да се върне с него в къщичката му и да приготви пуйката, щяха да изпият питиетата си на верандата с изглед към тихия океан, Облекли топлите си половери. Тя щеше да облече неговия стар кашмирен половер, защото й харесваше да попива мириса му. Ако Тесоро им позволеше, ако не охапеше мак за петата или по някоя интимна част на тялото. Но той бе готов да се примири дори с малката чихуахуа, ако това означаваше да вземе отново съни в преградките си. Да, след като приключеше с покупките за коледа, щеше да отиде в дома й. Тя щеше да отвори вратата и да го види, застанал на прага с купища подаръци в ръце и любов в очите. Неговата съни никога нямаше да го напусне. Завъртя рязко кормилото и побърза да заеме освободеното място, като едва даде възможност на оттеглящата се кола да го направи и изпреварвайки ядосания шофьор на джипа. На всеки паркинг, Цареше борба по коледа за всяко свободно място. Неогледното куче на Мак, пират, седеше на предната седалка на Тойотата Приус, вече готово и на остри лоши в очакване, нетърпеливо да бъде освободено. Кучето обожаваше Мак, а Мак на свой ред обожаваше кучето. Беше намерил пират една тъмна нощ преди две години, докато шофираше през каньона в Малибо. Видя кървавата маса плътна сред шосето. Слезе и го взе на ръце с мисълта, че е вече мъртво, но кучето отвори едното си око и го погледна с благодарност. И Мак, разбира се, веднага изгуби сърцето си. Съблече ризата си, загърна животинчето в нея и измина целия път до спешното отделение на ветеринарната клиника в Санта Моника с полумъртвото куче на коляното си. Ветеринарният лекар ампутира единия му крак, спаси едното му око и с това живота му. И от тогава Пират беше най-добрият приятел на Мак. Мак отвори вратата и кучето скочи на земята, след което разтърси грубата си сиво кафява козина. Единственото му блестящо кафяво око премигваше от удоволствие, докато кучето подскачаше до мак, който оглеждаше витрините, макар да не знаеше какво търси. Беше сигурен, че ще открие нещо достойно за обожанието на съни. Спря се, за да разгледа внимателно роклята, изложена на витрината на Мадисън. Червена. Копринена. Дълбоко деколте. Роклята падаше свободно и беше елегантна. И щеше много да подхожда на съни. До нея стояха чифт обувки с високи токчета, изработени от най-меката черна кожа. Лесно беше да си представи съни в този туалет. Беше точно за нея. Момичето зад штанда се усмихна при влизането му. Познаваше го, защото съни често пазаруваше тук. Съжалявам, каза, когато той е запита за роклята. Закъсняхте. Съни беше тук миналата седмица. Вече купи роклята, бутушите. Сърцето на Мак се сви. Беше решил, че е открил съвършения подарък. Нещо, което щеше да достави истинско удоволствие на неговата жена. А Господ знаеше, че искаше да й угоди. Момичето му показа други рокли, половери, сака, обаче той нищо не хареса. Закрачи към Тифани, най-сигурното място, където един мъж може да намери подарък за любимата си. Тифани винаги щяха да намерят какво да сложат в прекрасната синя кадифена котийка, завързана с бяла панделка. Глава 6. Монте Карло. Коледа. Беше 7 часа вечерта. Съни беше в бара на луксозния хотел, в който принц Чаровен и бе запазил стая чрез електронна поща. Учтиво е увери, че е щастлив да й направи услуга, докато се сбогуваха на парижкото летище Шарл Дюгол. Париж не е място за сама жена по коледа, добави той. Ръцете му стискаха здраво раменете й, а погледите им бяха приковани. Полетът ти е след час. Желая ти късмет, принцесо. Той е целу на леко. Две целувки, по една за всяка буза. После още една, защото, както каза, целувките винаги били три за специални приятели. Съни го загледа как изчезва, крачейки уверено, в тълпата, по-висок от повечето хора, и красив в черното дълго пълто. Тесоро нададе тъжен вой, който принц чаровен вероятно бе дочул, защото обърна глава, усмихна се, махна с ръка и в следващия миг вече го нямаше. Исани и беше сама. Отново. Тя дори не знаеше името му. Не знаеше кой бе нейният спасител. Спасител не бе правилната дума. Наставник, може би. А сега, докато го гледаше как се отдалечава, осъзна, че никога няма да го научи затича през огромното летище, като влачеше куфара си, а Тесоро продължаваше да вие тъжно и стигна до изхода точно на време. Полетът до Ница бе кратък, но духаха силни ветрове и имаше турбуленция, което караше кученцето да изпитва ужас. Съни също се страхуваше. Питаше се, защо бе постъпила така. Трябваше просто да остане в Париж, да отиде в някой хотел и да се свие в леглото под завивките. Бе нахранила Тесоро с готова пакетирана храна, която Тесоро повърна. Съни усети, че двете не са от любимците на стюардесите, както и че не се харесват и на другите пътници. Изпита облегчение, когато най-после стигнаха в Ница и взеха такси до Гранд Хотел в Монте Карло. Мисълта за легло, за топли завивки, за топла храна за Тесоро, правеше безкрайното пътуване поносимо. Освен това, слънцето грееше, макар лъчите му да бяха слаби и деликатни, недостатъчно жълти, за да бъдат наречени ярка слънчева светлина, но не и толкова прозрачни, че да бъдат сметнати за вълшебен прашец. А в този миг Съни бе готова на всичко за малко вълшебен прашец. Хотелът бе красив. В лаето имаше огромна елха, която ухаеше на борово дърво, таваните се извисяваха над главите, осветлението бе приглушено и меко, Вътрешният дизайн – изискан, обзавеждането – също. Диваните и столовете бяха тапицирани в тъмно сив велур, а огромните букети цветя бяха навсякъде. Стаята не бе много голяма, но със сигурност бе достатъчна за един човек, което отново и напомни, че е сама. Златисти купринени завеси, меко легло, спухкави завивки, един от онези дивани, тапицирани в тъмно сив велур, холова масичка, бюро – телевизор с плазмен екран. По телевизията предаваха празничната коледна служба от Рим, баня, облицована със светъл мрамор, за която всеки би бил готов да умре и обслужване по стаите. Съни не беше гладна. В 7 часа, същата вечер, след неспокойна дрямка, тя тръгна към луксозния бар на хотела, който бе щедро украсен с гирлянди и блестеше като къщичка от вълшебна приказка седна на едно от високите столчета пред бара, а малкото кученце се настани на коляното й. Среброкосият барман, който някак си се сливаше с тъмно сивия декор, приготвяше Мартини. О, Господи, как мразя коледа! Помисли си Съни. Бе придала на лицето си възможно най-мило изражение, макар че комбинацията от стрес и умора правеше това изключително трудно. Бе облякла новата си червена рокля, но не и високите официални обувки. Вместо това, бе заложила на топлината на удобните си бутуши. Разбира се, вече не носеше годежния пръстен с розовия диамант. Не бе сложила и други бижута. Дългата и черна коса падаше над лицето и го скриваше от любопитни погледи или от самата нея. Не бе сигурна кое от двете. Както и да е, не трябваше да се притеснява, защото бе сама в бара. Е, не съвсем. Имаше още една жена, която също бе сама. Къде са всички? Запита тя бармана, когато той остави Мартинито пред нея. Коледа е, мадам. Всички са от дома при семействата си. Разбира се. Всички с изключение на нея. И унази жена въгъла. Толкова обикновена, че с изключение на ярко-червената коса, бе едва ли не невидима. Съни хвърли бърз поглед на тръба на чашата. Косата на жената имаше онзи прекалено подчертан червен цвят, който обикновено придават ефтините бои от супермаркета. Беше облечена в синя рокля с закопчаване по цялата дължина, но бе оставила най-долните три копчета и изпод нея се виждаше пълното й бедро. Всеки, който минеше покрай нея, можеше да го види. Разбира се, никой не минаваше и съни предположи, че интимната гледка всъщност няма значение. Жената носеше високи черни обувки, а в скута й лежеше класическата черна чанта на Шанел на дългите и висящи обеци, с сребристи букви беше изписано Диор. Имаше вид на жена от средната класа, която прави усилени опити да се издигне от незабележимостта на предградията. Съни си каза, че тези мисли я приравняват до всяка една жена, за която може да се употреби думата кучка. Но хвърли пореден поглед на непознатата. Бретонът изкриваше високото чело, под което блестяха две сини очи на хищник, които сега на свой ред гледаха Съни. Погледът на жената бе открит и прям, който предизвикваше нервност у съни. Освен това, незакопчаната додолу рокля и високите обувки предизвикваха. После пред очите й, жената като че ли се промени. Погледът й стана нежен, интимен, като че ли двете са съни споделяха самотата си. Вдигна чашата си и тихо пожела на съни весела коледа. Говореше английски, но с акцент, който съни отнесе към руския, или някой друг от славянските езици. Глава 7. Името на червенокосата бе Кити Рад. Тя беше в бара, за да търси компания. За нещастие беше коледа и компанията. Си бе у дома при семействата си. Кити не бе скъпо платена проститутка. Бе прекалено стара и обикновена за тази професия. Единственото в нея, което привличаше погледа, бе огнената и червена коса. Няколко години бе блондинка, но напоследък бе решила, че червеният е нейният цвят, а и мъжете изглежда го харесваха. Разбира се, червена бе само косата й. По тялото на Кити нямаше нито едно косъмче. Тя се грижеше за това сама. Използваше топла кола маска, която причиняваше страхотна болка, но даваше резултат и решаваше проблема с несъответствието на цвета на космите. Кити бе практична жена. Тя беше сама в бара, когато влезе Съни, Разбира се, Кити не знаеше името й, нямаше представа коя е тя, но фактът, че бе сама в бара на хотела на Коледа, подсказваше беда. А Кити обожаваше бедите и драмите. Тя забеляза, че току-що влязлата е облечена в скъпа рокля, но е обула стари кожени бутуши. Не носеше пръстени, макар че орловият поглед на Кити забеляза по-светлия кръг кожа на третия пръст на лявата й ръка. Съпругът я бе изоставил или бе просто гуденик, открил друга своя любов. Кити пресуши на един дъх своя ред бул, който поддържаше нивото на кофеина винаги високо в кръвта и поръча втори и напълни третата си чаша с вино. Всичко у жената бе скъпо нещо, за което Кити купнееше. До сега тя бе успяла да си купи само чанта Шанел, втора употреба и чифти изискани високи обувки с марката на Лоботен на разпродажба. Кити нямаше диамантен пръстен, нямаше дори малките кръгли диамантени обеци, които показват на света, че една жена е успяла, нито скъп часовник Ролекс. Кити нямаше дори собствен апартамент. Възрастта й напредваше, а с нея идваше и отчаянието. Тя спешно се нуждаеше от пари и нова работа. Кити Рад бе хищник. Съблазняването бе нейната игра. Тя съблазняваше и мъже, и жени. И бе много добра в тази игра. Винаги изпълняваше ролята на раболепната приятелка на бъдещата любовница, която обещава неземни сексуални наслади. Кити признаваше, че е на 49. Или поне така бе казала на настоящия си любовник Джими, неуспели английски счетоводител и търговец на използвани автомобили, женен и живеещ в предградието Съри, където разбира се беше и в този момент. Всъщност тя без цели 12 години по-възрастна и тялото й вече започваше да издава лъжата. Никакви високи токчета не можеха да скрият целулита по бедрата й, никакви подплънки на сотиена не можеха да придадат на гърдите й височината и за на младостта, нито да премахнат бръчките между тях, които с всеки ден ставаха все по-очевидни. Ставаше и все по-трудно и по-трудно да лъже. Времето изтичаше. Кити почти бе имала своя шанс за успех не толкова отдавна. Той беше женен, разбира се. Нима не бе така с всички тях. И бе стар. Надхвърлил 70-те. Но бе богат. Все пак, защо една жена би си легнала със старец, ако не за пари? Беше го съблазнила. Беше му казала, че го обича и бедният стар идиот и бе повярвал. Тя го уверяваше, че е прекрасен. Че е неустоимо привлекателен и сексапилен. О, и как му харесваше това! Разбира се, тя го накара да обещае, че никога няма да я предаде, че няма да каже името и на съпругата си или на някого други го, защото не би искала то да бъде цитирано в съда при развода. Заплаши го, че истинският и любовник ще накара и него и съпругата му да страдат ужасно, така както дори не би могъл да си представи. И той и бе обещал, че името и никога няма да излезе от устата му. Тя бе започнала да го увещава да избягат заедно. В Париж или в Сентропе? Само ти и аз му бе казала. Колко прекрасно ще бъде. Толкова много те обичам. Той отвърна, че е готов да се откаже от всичко заради нея. Но че първо трябва да се върне, за да уреди финансовите си въпроси. Какви финансови въпроси? Питаше се Кити. Но тя все пак спечели. Той напусна съпругата си, семейството, дома си и трите си кучета дори. Нямаше нищо. Да, истината се оказа такава. Той нямаше нищо. Парите бяха на съпругата му. Какво да правя с старец като теб, който няма пари? Бе го запитала, когато той се бе опитал да я вземе в прегръдките си и се бе опитал да я увери, че всичко ще бъде наред. Щом двамата се обичат, че той ще получи развод, че ще бъдат заедно и че само това има значение. А тя с презрение го бе посъветвала да се върне обратно при съпругата си. Тя ще те приеме, бе му казала съпругите винаги постъпват така и това бе краят. Е, поне можеше да се каже и така. Той бе обещал, че ще се докопа до парите. Твърдеше, че половината са негови. Затова Кити продължи да поддържа връзка с него. Искаше да го нарани заради това, че я бе заблудил за финансовото си състояние. Само почакай, бе я помолил той. И Кити чакаше. Съпругата можеше да върви по дяволите. Сега Кити искаше живота на съпруга, Искаше да бъде такава, каквато бе съпругата му, да получи уважението и парите, които идват с положението. Искаше да заеме мястото и да се превърне в нея. Остави му съобщение на предплатения личен телефон, чийто номер знаеха само тя и той. Каза му, че ще се върне при него. Че има нужда от него и че желая единствено него. И че ще зареже любовника си, защото двамата трябва да бъдат заедно. Той беше във вакансия. Но и се обади, когато получи съобщението й, и двамата си оговориха среща. Той запази стая в техния хотел и се срещнаха там. Тя му каза, че все още го обича, но не могат да бъдат заедно без парите, че той непременно трябва да сложи ръце върху тях. Представяше се за скъпа пред него. За нея бяха само пет звездните хотели. Тя премина всички възможни граници. Ще ги взема, каза той отчаян. Ще бъдем заедно. Никога няма да те предам. Винаги ще те обичам. Да, бедното копеле вероятно наистина щеше да я обича винаги, ако съпругата му, съкрушена от мъка заради неудачите в техния дълъг брак, не бе застреляла и него, и себе си. Но първо беше застреляла трите им кучета. Кити мислеше, че е жалко за кучетата. Но от друга страна, Кити беше психопат. Не се интересуваше от никого, освен от себе си. Нейните нужди винаги бяха първи. Всичко това я бе поставило пред финансова дилема. Възрастта не помагаше в нейната професия на метреса. Никой не я избираше по снимката и в интернет, нито я забелязваше в клубовете и баровете. Имаше по-млади и със сигурност по-сексапилни жени от зрялата червенокоса Рускиня, както пишеше в рекламите й. Истината бе дори още по-жестока. Кити не бе сексапилна. Тя дори не обичаше секса, а само контрола, който той предоставяше. И парите, разбира се. Да, парите, които сега бяха основният и проблем. Тя и любовникът и англичанин, Джими, бяха изработили нов план. Изнудване. Бяха го приложили с успех няколко пъти, използвайки екстази на таблетки. Бяха обвинили няколко дребни бизнесмена в изнасилване, но бяха успели да получат само дребни суми. А разноските бяха ужасяващи, особено цената на камерата, която трябваше да може да улавя дори най-леките изражения на лицето и да бъде невероятно малка с главата на топлика всъщност, за да може да се скрие навсякъде. Парите, изкарани по този начин, не бяха достатъчно и Кити бе отчаяна. Дължеше найма за три месеца. Трябваше да направи нещо. Нещо голямо. Кити гледаше американката, седнала в другия край на бара и долавеше уязвимостта й. Тя страдаше и Кити бе готова да се обзаложи, че мъката й е причинена от мъж. Освен това, тя просто говореше за пари. Роклята й безкъпа. Кити придърпа полата си надолу и намести краката си така, че да се видят червените подметки на обувките й от лоботен. Бе готова да се обзаложи, че на другата жена, не се налага да купува маркови аксесуари втора употреба. Освен това, въпреки че не носеше пръстен, бе готова да се обзаложи, че има богат съпруг. Какво пък, може би, това бе възможност? И на всичкото отгоре, Кити се отекчаваше сама в бара на в вечерята на коледния ден. Повика сервитьора и поръча трети ред бул. Обожаваше високото ниво на кофеин и втора бутилка червено вино. Джими казваше, че пие прекалено много, но. Какво от това? Какво би могла да изгуби? Глава 8. Точно тогава в бара влезе още една жена, екзотична в светло-златисто сари, което блестеше, докато тя крачеше уверено към масата. Седна и поръча бутилка първокачествено шампанско. Бе красива. Права черна коса, опъната така силно назад, че разкриваше чистия профил на богиня. Прав нос, къса горна устна, пълни устни, огромни тъмни очи, обрамчени от гъсти черни мигли. Истински. В тази жена нямаше нищо изкуствено. За разлика от червено косата, тя дори не се опитваше да мами. Индийката хвърли бърз поглед към Съни, а после и към Кити. Не даде вид да ги е забелязала. Сервитьорът и донесе бутилката «Ла Гранд Дам», която бе поръчала, в сребърна кофичка, по която блестяха ледени капчици. Тя помоли за купичка в Гласът ѝ бе високи напевен. И две онци хайвер белуга облегна се назад в стола, тапициран в тъмно сив велур, докато сервитьорът наливаше шампанското в деликатна кристална чаша. Беше и необходим само по един бърз поглед към другите две жени в бара, за да е наясно с положението им. Макар, че можеше да играе успешно ролята на аристократка, в който и да е индийски мюзикъл, Махамон Драгон бе израснала в ужасяваща нищета, лишена от семейство, по най-долните, най-жестоките и най-мръсните улици на Мумбай. Като навърши седем, Маха знаеше абсолютно всичко за живота и единственото й желание бе да избяга от тази реалност, в която насилието, бруталността и убийствата бяха ежедневие. Обонянието й, изострено от опита, придобит в тези опасни улички, подушваше злото. Тя познаваше развалата веднага. Усещаше я и сега в червенокосата Кити Рат, чието змийски очи Срещаха нейните през разстоянието, което ги делеше. Маха извърна глава и отпи от шампанското. След това насочи поглед към красивата жена, седнала на бара, която Кити също измерваше с поглед, който изгаряше, наситен като електричество. Маха забеляза невинността и уязвимостта на съни. Също така усети, че я измъчва сърдечна болка. И разпозна в нея жертвата. Дългите обеци на Маха, обсипани с марагди и рубини, издрънчаха, когато вдигна чашата си. Тя отново усети погледа на Кити. Знаеше, че другата жена преценява скъпата и златна огърлица, обсипана с марагди. Отказа да срещне погледа на Кити. Не искаше да има нищо общо с нея. Маха бе известна с необичайните си бижута, изработени в Раджастан от занаячи, усъвършенствали се в занаята векове наред. Огърлицата от тежко злато се виеше около смарагдите, с които бе известен този район, и още около рубините, сапфирите и по-ефтините скъпоценни камъни като топази и турмалини. Те бяха истински чудеса на бижутерското изкуство. Тя ги продаваше първо на бижутери и бутици в Европа, а по-късно откри клон и в Америка. Маха се носеше на гребена на успеха и нямаше да позволи нищо да застане на пътя й. Бе изминала дълъг път от онзи момент в живота си, когато бе измъчена от нищетата и ужасено седемгодишно дете. Само по опасните улици на Мумбай, по което бродеха подли и безчесни хора. Обаче тя никога не забрави происхода си. Бе научила урока си добре. Любопитна. Съни се опитваше да не втренчи открито поглед в маха. Прииска и се да бе поръчала шампанско. Обаче нямаше смисъл да поръча цяла бутилка за един човек изпита остра мъка от факта, че е сама. Мак много и липсваше. Отчаяна, улови погледа на бармана и го помоли за бутилка шампанско. Без хайвер. Двамата с Мак обикновенно се глезеха с това скъпо удоволствие по нова година. Купуваха хайвер и пушена сьомга от Хароц в Лондон и Мари от Мейн. Често се огощаваха в леглото, а двете кучета се сгушваха върху одеялото и нетърпеливо чакаха остатъците. Никога не отиваха на бала, организиран на Таймс Бяха така погълнати един от друг, че целият останал свят нямаше никакво значение. О, Господи! Ето, че сърцето й отново се свиваше болезнено. Не биваше да мисли за мак. Изведнъж усети главата си празна като балон, чийто въздух е изпуснат, и я завладя паниката на човека, който седи безпомощен в коша. Какво ли правеше мак в момента? Вероятно вече бе намерил бележката й и може би я търсеше. Може би и беше купил коледен подарък. Нещо екстравагантно, което да я върне в прегръдките му. В неговите силни и топли ръце, които я караха да се чувства в безопасност и обичана. Преглътна сълзите с огромно усилие на волята. Сълзите са като дъжда, помисли си. А в Малибу, като че ли винаги валеше по коледа. Едрите дъждовни капки. Падаха бързо и тежко върху главата на Мак. Пират го гледаше със съчувствие. Никак не обичаше да се мокри и затова Мак го бе взел на ръце. Кучето тежеше повече отколкото човек би очаквал, но бе така щастливо, сгушено под сакото му, че Мак нямаше нищо против. Беше утринта на коледния ден в Малибу. Той се разхождаше по плажа под дъжда и мислеше за съни. Питаше се къде ли е тя с кого ли е? дали е облякла красивата червена рокля и е обула секси обувките. Щеше да полудее без нея. Беше се обадил на всичките им познати. Беше я потърсил на всички техни любими места. Никой не знаеше нищо или, ако знаеха, не казваха. А и нима той, известният частен детектив, не можеше да намери избягалата си любима. Дъжд. Ако съни беше тук, щяха да хвърлят още един пън в огъня, да изпият по едно питие, а от фурната щеше да долита прекрасният аромат на печена пуйка. А сега пуйката бе все още на пазара. В къщата не миришеше наготвено, пред очите му не играеха пламъците на огъня, в ръката му нямаше чаша с празнично питие. Животът като че ли бе приключил за Мак Райли, и той го знаеше. Спират, сгушен в прегръдките му, той се върна в къщата, дървена постройка от 30-те години на 20 век. Скътана в самия край на редицата изискани къщи и имения на плажа в Малибу. Изкачи дървените стъпала, които водеха към верандата, и остана за миг там, загледан в морето. Накрая се обърна и влезе вътре. Нахрани пират, наля си бърбан след и се настани на стария диван, застлан с одеяло, по което бяха полепнали кучешки косми. Той бе най-удобната мебел, която Мак някога бе имал и отказваше да се раздели с него въпреки настояванията на съни. Пират седна до него. Нададе тъжен и нетърпелив вой и мак автоматично протегна ръка и разроши твърдата му козина. Гледаше право пред себе си, в празната камина и във внезапно опустелия си живот. Глава 9. Монте Карло барът на хотела. Вечерта на коледа. Мъж в бяло вечерно сако свиреше на пяното. Нищо празнично, слава Богу, помисли си съни. Мелодията бе на добрия стар кол, Портър и Джером Кърн с лек примес на бразилска боса Нова. Музиката беше приятен фон за тишината в бара. В червената рокля и удобните топли стари ботуши, Съни се чувстваше като момичето от Ипанема. Може би трябваше да вземе самолет дори от Дежанейро вместо до Париж. Не беше ли топло там по това време на годината? А тук, в Южна Франция, студеният вятър караше листата на палмовите дървета да трептят, повдигаше полите на жените и рошеше косите им. Барманът напълни чашата и с шампанско. Движенията му бяха така опитни и съвършени, че питието не образува пяна. А само онези малки и прекрасни балончета, които обикновенно и доставяха такова удоволствие. Тя отново изпадна в мрачно настроение и съжали, че е поръчала бутилката. Запита се дали разбитото сърце може да превърне жената в алкохоличка. Дойде сервитьорът с чиния Амосебулцхе, малки хапки, които да притъпят глада и да помогнат за изпиването на шампанското. А тя беше ли гладна? И щеше ли да огладнее някога отново? Забеляза, че червенокосата въгъла, чиято пола отново се бе плъзнала нагоре по пълните бедра, а бузите й бяха порозовели, като че ли изпива питиетата си прекалено бързо. И тя беше сама. Бе извикала сервитьора, уж случайно отмествайки полата от голото си коляно, и бе поръчала отново бутилка червено вино и Red Bull. Съни се запита каква ли е нейната история. Защото, както мак винаги бе твърдял, всеки си имаше история. Премести поглед върху красивата индийка. Те трите бяха все още единствените клиенти в бара в нощта на коледа. Огърлицата от тежко злато на индийката бе обсипана с огромни смарагди, а освен нея тя носеше още дозина златни гривни, също инкрустирани с капоценни камъни. Съни бе готова да се обзаложи, че са истински. Гледаше я как гребва с малката лъжичка от сиво-черните зранца скъп хайвер и видя как затвори очи от удоволствие. Пианистът поде, димът влиза в очите. Песен за изгубена любов и сълзи, отдадени на цигарения дим, подразнил очите. Изведнъж въздухът като че ли затрептя. В бара влезе още една млада жена бе облечена в сватбена рокля с къса горна част от сатен и проблясващи кристали. Нямаше вуал, държеше букет лили, бе затъкнала жасмин зад едното си ухо, на което носеше и малък кръгъл диамант. От нея се излъчваше силен гняв. По красивото й лице се стичаха сълзи. Съни долаваше аромата на лилиите и жасмина от мястото си. Трите жени и сервитьорите я гледаха разтревожени. Булката се настани на едно от високите столчета и остави небрежно лилиите на бар плота. Мартини. След изръмжа. После тихо и смирено добави. Силво Осплайт, масир. По високите изколи се стичаха сълзи. Тя седеше и гледаше право пред себе си, но без да вижда барма, на който приготвяше мартинито й. Съни се почувства неудобно и извърна очи. Улови погледа на индийката, която вдигна рамо и въздъхна. Булката присуши Мартинито на две глътки, грабна букета си, плъзна се на земята, приглади полите на роклята си от сатен и коприна и излезе с вдигната глава и решително вирната брадичка. Погледите на всички я проследиха. Бедното момиче. Забележката бе направена, доста неочаквано, от Кити Рад. Тъжно е да си така дълбоко обвързана с мъж, който превръща живота ти в ад. Огромните тъжни очи намаха попиха първо нея – а после и съни. Това момиче най-вероятно е разбрало истината за годеника си, но е прекалено късно да се откаже. Ще трябва да премине през брака. И я очаква нещастен живот. Или бърз развод. Каза Съни, която не искаше да мисли за годеници, които изведнъж са се оказали неподходящи. Винаги може да има любовник. Големите и изпъкнали зъби на Кити изведнъж се показаха, когато челюста й е увисна в неприятен смях. Тя вдигна ръка, за да повика отново сервитьора. Нали разбирате? Той ще облегчи мъката й. Поръча поредния ред бул, изгълта го набързо, след което пак напълни чашата си с червено вино. Съния гледаше как пресушава котийката Red Bull. Може би тя също се опитваше да удави мъката си. Обаче червенокосата не приличаше на жена, която би се поддала на силна мъка или на пиене безволево. Маха се облегна назад и изгледа Кити предполагам, че говориш отличен опит. Кити наведе глава и я погледна скромно изпод спуснатите си клепачи. О, всъщност не. Чувала съм, че е най-добре да се постъпи така в подобни ситуации. Малките и сини очи се изгубиха в бузите й, когато се засмя и каза на съни. Както и да е реалността, като че ли не ме натъжава толкова колкото теб. Шокирана, съни изправи гръб. Проклета да бе, ако покажеше на света. Е, на тези жени поне, че е съкрушена от мъка. Вниманието й бе отвлечено, защото в бара влязоха още трима души. Двама мъже и висока жена с ниско подстригана тъмна коса и високо извити вежди на толкова зелени очи, че Съни отдалече забеляза какъв цвят са. Беше облечена в скъп черен костюм с пола с дължина до коляното, а единствените й бижута бяха огромните диамантени обеци. Двамата мъже, които бяха с нея, бяха също много добре облечени. За съни свикнала с небрежния шик на Калифорния, те имаха съвършен европейски вид в деловите си костюми на раета, очевидно шити на ръка. Съни беше придирчива към външния си вид, затова винаги разпознаваше добрите дрехи, обувки и аксесуари. Обувките на жената бяха с марката Джимми Чулс, от черен сатен и с връзки, които се виеха около глезените. Съни бе пробвала същите в Нейман също така забеляза, че тези на мъжете са изработени ръчно и беше готова да се обзаложи, че са берлути. Застанали на прага на бара, тримата излъчваха атмосфера на пари и лукс. Бяха уверени, студени и привлекателни по характерния за европейците начин. Махнаха с ръце на индийката и седнаха на същата маса. Маха направи знак на сервитьора за още шампанско и хайвер. Поръчката пристигна бързо и четиримата вдигнаха чашите си за тост. Маха отново погледна съни. Весела коледа. Каза с усмивка. Най-щастливата, каза жената с красивите зелени очи и добави на английски. За всички нас. Съни не можеше повече да понася атмосферата в бара. Чувстваше се все по-самотна. И изведнъж, през главата й мина мисълта, че приятелката й Али Рей Перин живее във Франция. На доста мили от тук, но все пак в същата държава. Всъщност тя и съпругът Ирон бяха добри приятели на съни и мак. Четиримата бяха преживели заедно доста неща, които никога нямаше да забравят. Набра номера на Али на своя Блекбери и чу странния звук, който във Франция се смяташе за звън на телефон. А той продължаваше и продължаваше. Дали Али и Рон не бяха излезли да празнуват коледа навън, може би бяха отишли в планината. Али беше запален с Кьор. Съни щеше да бъде тъжна, ако не успееше да разговаря с нея. Най-после звънът спря и познатият глас на Али каза, че в момента тя не може да приеме обаждането, но могат да й оставят съобщение. Съни заговори тихо, така че никой да не я чуе. А Али на телефона е Съни. Отчаяна съм. Напуснах мак. Всичко между нас приключи. Никога няма да има сватба. О, Али, умирам. Къде си? Трябва да поговоря с теб, моя красива приятелко. Аз съм в Монте Карло. Мак не знае къде са ми моляте, ако се обади, за да ме потърси. Не ме издавай. Моляте, али, важно е. Имаш номера на мобилния ми телефон. Обичам те. Затвори, вдигна глава и погледна право в очите на Китират. Тя седеше на високото столче до нея. Тесоро, която до този момент спеше, оголи зъби и изръмжа. Съни побърза да се извини. О, аз обожавам животните, каза Кити. Лицето й грейно от съчувствие, тя потупа съни по ръката. Имам чувството, че имаш нужда да поговориш с някого, каза тихо. Казвам се Кити Рати и живея тук. Живееш тук сама? Съни не биваше да задава този въпрос, но думата сама бе първото, което и дойде на ум. И както обикновено се случваше напоследък, изкочи неволно от устните й, но жената като че ли нямаше нищо против. Нали тя бе отишла при съни и бе започнала разговор на лични теми. «През повечето време съм сама», каза Кити. «Живея с любовника си, но той често отсъства. Свира не, сякаш искаше да каже, с кого не е така. Пътува много и аз наистина оставам сама по-често, отколкото ми се иска. Но когато е тук, има много неща, които можем да правим заедно». После добави с загадъчна усмивка. «Има обаче и много неща, които обичам да правя сама», а що се отнася до теб? Виждам, че раната ти е съвсем прясна и че съвсем отскоро си сама. Поклати глава и се усмихна на съни с разбиране. Ефтините пломби на предните и зъби проблеснаха. Тя се наведе напред и отново потупа съни по ръката. Довери ми се, Шери! От Кити Рад просто строеше женско разбиране. Това вече съм го преживяла. Глава 10. Вечерта на коледа. Али Рей Перин, по-известна просто като Али Рей, Една от най-популярните филмови звезди и типичното американско русокосо момиче, както ги представят обикновенно по телевизията с тюркозно-сини очи, толкова нежни, че биха могли да разтопят всяко сърце с права руса коса, за която всяка жена би била готова да умре, спускаща се по раменете й с невероятно дълги крака и снабдена с всичко нова, което е необходимо на актрисите, за да се превърнат в звезди, се разхождаше сред своето лозе, намиращо се някъде между Бурдо и Бържерак, облечена в стар сифанцук, огромен и топъл тъмно син пуловер и маратонки. Държеше за ръка приятелката си Пруденс Хилсън, която плачеше. Пруденс плачеше непрестанно, откакто бе пристигнала същата сутрин. Али зърна сребристия блясък на сълзите и на внезапно появилия се лунен лъч, надникнал през буреносните облаци. Помисли си, че е истинско чудо, че не замръзват веднага на лицето на Пру. Нощта бе толкова студена. Потрепери, стисна по-силно ръката на приятелката си, като ли в желание да й даде от силата си. В мрака пред тях чуваше кучето й, лавли черен лабрадор, което бе заменило бедната диари. Макар, че нито едно куче не би могло всъщност да стори това. Приятелката й бе приотила бездомното куче, на което бе дала името Диари, като първо едва не го бе прегазила на магистралата и което в последствие се бе оказало най-близък другар. Деари, Анго, Мил, Скъп, Белпрев. Пропусна ръката на Али и се наведе да погали лавли, който тичаше между дългите редици лози като ракета, устремила се в космоса, без да обърне никакво внимание на двете жени, застанали на пътя му. Али знаеше, че лабрадорите обикновенно се държат по този начин. Или трябва да се отстраниш от пътя им, или те са барят на земята. Лавли се удари силно в краката й, и тя залитна, изгубила равновесие за миг и се засмя. За нейна изненада, Пру също се засмя. Ето виждаш ли? Каза Али, изпълнена с неочаквано триумфално ликуване, че съкрушената и приятелка най-после се бе засмяла за първи път от пристигането си. Всичко е наред. Животът продължава. Можеш отново да бъдеш себе си, Пру. Трябва само да се опиташ. Тъжното подсмърчане на пру на в лозето, отразиха го редица след редица голи клони, по които едва след месеци щяха да се покажат новите бледозелени листа. А трябваше да мине дори още повече време, за да натежат от озрели гроздове, за които Али се надяваше да й донесат нейн собствен Appalachian Control и който да й помогне да се утвърди на конкурентния пазар за вина. Appalachian Control и... Appalachian Dorigine Control и АОЦ, което се превежда като контролирано указание за происход, е френски сертификат, предоставен на някои марки вина, сирена, масла и други селскостопански продукти, оказващ географския им район. Белпрев. Тиха нощ, каза протъжно. Това беше с нощи. В навечерието на коледа. Али огледа внимателно един доста окаян на вид розов храст, Засаден в края на редицата лози, за да улови първите насекоми и така да даде знак за заразяването на лозите, преди плодовете им да са пострадали. О, мили Боже, забравих, все още е коледа. Про отново заплака. Високият и сърцераздирателен хленч късаше сърцето на Али и принуди кучето да дотича обратно, да се спусне върху Пру и да оближе лицето й. Лабрадорите са като разтревожени майки, каза Али. Винаги са готови да те отешат, когато си в беда. Е, и ти си тъжна, пру. Но това не е краят на света. О, напротив. Проспря и погледна Алиска с огледите си очи. И вината за това е изцяло моя. Е, не съвсем, каза Али предпазливо, макар да трябваше да признае, че произглежда ужасно. Без наднормено тегло, размъкната и неогледна, без грим и дълбоко нещастна. Изпита вина заради мимолетната мисъл, че не би могла да обвини съпруга си, че я е изоставил заради друга жена, която, както бе казала самата Про, изглеждала така, както тя самата преди няколко години. Вината е моя, проплака отново Про. Той отсъстваше толкова често и бях така самотна. Нямаме деца, нямаме дори куче като Лавли. Имаше приятели, настояли. Те бяха негови приятели. Можеш ли да се досетиш на чия страна ще бъдат при развода? Али много добре знаеше за какво говори Про. И така, той правеше секс с нея, а аз седях все повече и повече, за да преодолея емоционалната криза. Продължи да говори безизразно Пруданс. Тонът ти даваше ясно да се разбере, че признава проблема си, но смята, че няма решение за него. Напълнях толкова, че старите дрехи вече не ми ставаха. Купих си нови, а после още по-големи. Белото с обикновени размери вече ми бе малко и трябваше да си купувам от специален магазин. И започнах да нося бабешки килоти. Нали ги знаеш онези, на които винаги се смеехме като деца? Но ти винаги си била красива, каза Али, предана на приятелите си. Пробе нейна приятелка още от гимназията. А това бе време, за което Али не искаше повече да мисли. Тогава тя водеше собствените си битки. Трябваше да остави зад себе си, Мери Алисън на Рейчек, бедното момиче от Тексас, и да се превърне в Али Рей, филмовата звезда, а после да има силата да зареже всичко това славата, успеха и парите. Всичко на този свят си има цена и Али бе платила своята. И ето, че отново бе открила момичето от детството си съпруга си, любов и мир и тихия, и спокоен живот, който и подхождаше. Али погледна про. Която продължаваше да се взира сляпо в коледната нощ и разбра, че трябва да й помогне. Не можеше и да става въпрос да й откаже помощта си. Али винаги бе добра с приятелите си. Чуй, каза тя, прегърна я през пълните рамене и я обърна към малката къщичка, в която двамата с Рон бяха започнали новия си живот с много пари и понякога с бурника в ги, както преди, но сега вече и с много любов. Чуй про Хилсън ще заприличаш отново на себе си и това е. Ще престанеш да се тъпчеш, за да облегчиш болката. Няма повече да се преструваш, че съпругът ти е верен. Няма повече да бъдеш самотна. Съдбата ти е в твоите ръце, не в неговите. Казвам ти, про, двете заедно можем да го направим. Стряхата на къщата бе окрасена с ярки, разноцветни коледни лампички а боровото дърво отпред блестеше от замръзналите по него бели снежинки, лъскави топки и фалшиви свещички. Мирисът от печената пуйка, която бяха хапнали на обед, все още се усещаше във въздуха. Лавли се спусна напред и този път се хвърли върху нисък и широкоплещест мъж, който очевидно полагаше грижи да се поддържа в добра форма. Косата му бе гъста и тъмна, веждите му се срещаха над острия нос, а устните му бяха пълни и чувствени. Беше привлекателен като онези мъже, които прекарват много време на открито и цялата им външност говори за сила и мъжественост. Нещо, което бе привлякло преди години красивата Али Рей, която копнеше за силата, скрита в него, макар че той понякога играеше ролята на лошо момче и си бе платил за това. Въпреки времето, прекарано в затвора, Рон беше нейната любов и винаги щеше да бъде и тя знаеше без никакво съмнение, че Рон Перин я обича. «Здравейте!» – каза Рон и се облегна на плета от неръждаема стомана, кръстоса крака и се вгледа внимателно в двете жени. Прохилсън изглеждаше наистина зле, обаче той нямаше да й позволи да прочете мислите му. Изражението на лицето му не се промени. Шията й бе силно затластяла и около нея се диплеха кожени гънки, други покриваха гърдите, корема и бедрата й. Беше облечена в нещо като кафтан, в някакъв ужасен нюанс на червения цвят, като че ли отдаваше дължимото на коледния ден. Къстенявата и коса висеше права и безжизнена до раменете й, а лицето й приличаше на розова пълна луна. Исусе, помисли си Рон, а на глас каза: Какво ще кажете за чаша Бренди, момичета? Струва ми се, че всички имаме нужда от по едно питие. Провдигна глава и изгледа скупнеш останките от пуйката върху бар плота в кухнята. И може би сандвич с поешко месо. Предложи и подуши месото така, както правеше в момента и лавли. Очите на Рон срещнаха тези на Али. Тя кимна, с което показваше, че няма нищо против. Добре, каза. Али ще донесе брендито, а аз ще приготвя сандвичите. Благодаря ти. Пру се настани до масата в кухнята, покрита със съвсем обикновена му шама на синьо бели карета. Али бе казала, че така и е по-лесно да почиства, тъй като двамата с Рон обичат да готвят и да се хранят там заедно и премести коледната звезда, засадена в саксия, за да вижда Рон. С майонеза, моля, и малко лютив сос, ако е останал, разбира се. Разбира се. Рон се да разрязва гърдите на пуйката. Не знаеше как да се държи с тази приятелка на Али, която бе част от безрадостното и, и омразно детство. Но също така бе очевидно, че Али все още изпитва приятелски чувства към нея. Или поне изпитвала такива в миналото. Про се бе обадила в деня преди бъдни вечер с молба да им гостува и Рон бе възразил. Той искаше двамата да са сами по коледа. Това бе време, в което нямаше работа в лузята. И те дори мислеха да отидат някъде във вакансия – макар той да се съмняваше, защото им бе прекалено добре тук само двамата. Кой би помислил преди две години, че нещата ще се развият така? Господ се бе погрижил за тях и може би за това сега Али изпитваше нужда да се погрижи за тази своя някогашна приятелка. Съжалявам, каза Про. Рон вдигна поглед. За това, че нахълтах така във вашата коледа. Не трябваше да го правя. Ще си тръгна утре и вие двамата отново ще бъдете сами и спокойни. Рон не каза нищо. Продължи да реже поешките гърди, после отряза дебели филии и хляб, които намаза плътно с майонеза, защото предположи, че Пруденс харесва сандвичите така. След това постави поешкото месо, поръси с малко лютив сос, покри с другата филия, притисна и накрая разряза сандвича на големи триъгълници. Помисли си, че се справя като истински професионалист и си спомни от давнашното минало времето, преди да забогатее, когато бе момче, а животът бе много труден и му се налагаше да работи в заведения за хранене, в хотели през почивния сезон и в нощни клубове понякога. А ето, че сега приготвяше сандвичи за жена, която нямаше нужда от много храна. Тя имаше нужда от друг вид храна, за душата. Али се върна с подноса с чаши, бутилката бренди и котийка диетична пепси кола за себе си. Остави го върху мушамата на синьо бели карета, а Рон постави чинията с са сандвича пред Пру. Лавли, бърза като светкавица, се настани на коляното й, грабна един от вкусните триъгълници, глътна го за секунда и грабна втори, след което чула предупредителния вик на Рон, побягна. А Али избухна в смях, докато Пру гледаше унило остатъците от закуската си. «Исусе!» – възкликна Пру впечатлена. «Кучето е много бързо!» Тя току-що ти направи услуга, като изяде половината сандвич. Помни го, каза Али. Защото утре двете степ ще ти изработим съвсем нов режим. Но аз ще си тръгна утре. Не мога да остана и да ви бъда в тежест. Нито на вас, нито на когото и да било. Ще трябва сама да живее живота си. О, престани! Али я изгледа втренчено. Тогава Рон каза. Между другото, Али, телефонът ти звъня, докато беше навън. Успях да хвана само края на съобщението. Не проверих от кого, защото се досетих, че е отсъни Алварес. Звучеше така, сякаше в беда. Глава 11. Монте Карло. Вечерта на коледа. В бара на хотела бе тихо и спокойно. Там бяха само индийката с нейните елегантни приятели и съни с нейната бъдеща приятелка, чиято ярко червена коса падаше на гъсти кичори над потайните и сини очи. Кити постави длан върху тази на съни. Аз самата съм била в това положение няколко пъти. Каза, навела глава и усмихната скромно, вдигнала поглед към нея. Този жест и изражение се повтаряха толкова често, че съни ги смяташе вече за нейна запазена марка. Не беше сигурна, че харесва Кити Рад, не бе сигурна, че иска да бъде отешавана от нея, не бе сигурна дори, че иска да бъде нечия, приятелка просто защото е сама и отчаяна, тъжи по мък и се струва, че всеки миг ще умре. Но ето, че се чуда казва. Здравей, аз съм Сани Алварес. След това отпиш тедра глътка шампанско, радостна, че поне може да поговори с някого. Али така и не и се обади, принц Чаровен бе изчезнал някъде в Париж, а мак? Е, мак бе вероятно в Малибу и бе втренчил поглед във вълните на Тихия океан, Питаше се къде ли е тя и защо за Бога го е напуснала, след като само е отложил да се ожени за нея. Той ми каза, че не може да се ожени за мен. Каза безизразно. Кити Рад изглежда, се интересуваше от историята й и в същото време показваше съчувствие. Барманът напълни отново чашата на съни, а тя направи знак да донесат чаша и на приятелката й. Барманът дори не погледна Кити, когато остави чашата пред нея напълни я и върна бутилката в сребърната кофичка следа. Съни забеляза отношението му. Барманът познава ли те? О, идвам тук понякога. Удобно ми е, мястото е приятно за сама жена. Тук жената може да е просто себе си, да пие каквото пожела и да мисли за каквото и харесва. И какво по-точно е това? Малките сини очи на Кити се свиха до големината на глава на топлийка, когато се засмя. За какво мисля? Или какво искам? И двете. Съни отпи от шампанското, изведнъж заинтригувана. Чудеше се какъв ли ще е отговорът на Кити Рад. За такава невзрачна жена, тя изглеждаше доста погълната от себе си. Е, каза Кити, без да бърза, и като че ли мислеше усилено, какво да отговори. Обичам да имам свобода. Имам доста голям успех в света на модата. Имам апартамент в КАМ и много приятели. Забавлявам се. Ти работиш, Практичната Съни се питаше, откъде идват парите за апартамента в Кан и животът сама. Кити свира мене и се наведе към Съни. Деколтето на роклята й се смъкна надолу и разкри силно подплатен син Сутиен. Всяка жена от Лос Анджелис, каквато бе и Съни, би се запитала защо Кити Рад, след като е успяла и богата, не е увеличила бюста си. И защо не е поправила силно издадените си напред зъби и не е избрала друг заболекар, след като белите и пломби така биеха на очи. Очевидно с каквото и да се занимаваше Кити, тя не печелеше достатъчно за да е в тон с изискано място като Монте Карло. Имам партньор, обясни Кити, не ми е съпруг, а просто мъж, с когото имам споразумение. Искаш да кажеш, че си държанка. В пресиления смях на Кити се долавеше нотка на гняв. Предполагам, че можеш да ме наречеш и така, каза рязко. Предпочитам да наричам подобна връзка, както правят европейците, оговорка. Той пътува често, но когато е тук, обичаме да правим много неща заедно. Специални неща, добави с отнесена усмивка, която трябваше да намекне, че е потънала в приятни спомени. Но има и много неща, които предпочитам да правя сама. А какво ще кажеш за себе си, Съни Алварес? Защо не ми разкажеш историята си? Тук съм за теб и с удоволствие ще те изслушам. О, мили Боже, възкликна Съни, така благодарна, че има с кого да поговори, че историята просто се изля от устата й. И тя разказа на Кити за Мак Райли, известния детектив и телевизионна звезда. Разказа и всичко. Предаде и цялата си болка, и любов, и е всичко това, за нищо. Но ти си толкова прекрасна, въздъхна Кити, изпълнена с възхищение. Как е възможно Мак да не те иска? Съни преглътна сълзите си скри лицето си във вече мократа козина на тесоро, ясно усещайки погледа на красивата индийка. «Не зная, Кити», каза, а после през главата ѝ изведнъж мина неприятна мисъл. «А ти, с всичките ти приятели, какво правиш тук сама в коледния ден?» Очите на Кити отново станаха потайни. Поканена съм на парти по-късно и просто минавам от тук. В Кан. Всъщност трябва вече да тръгвам. Коледно парти. Съни изпита завист към тази непозната жена. Казах ти, че имам много приятели. А сега, може би, имам още една приятелка в твое лице. Разбирам какво преживяваш. Защо двете не обядваме заедно утре? А после да пазаруваме? Нали разбираш, да се позабавляваме, да си поговорим по женски такива неща? Самотата е като болест. Тя те побеждава напълно в моменти на слабост. И Съни се съгласи с голямо желание и очевидно нетърпение. Кити отново я потупа по ръката, с такова съчувствие, че Съни бе благодарна. Кити грабна чантата си Шанел, голото и бедро проблесна за миг и в следващия момент скочи от високото столче. До утре тогава ще те взема по обед. Съня гледаше как излиза от бара. Тя потичваше странно, със събрани колене, червените подметки на обувките и от лоботен, прекалено високи за нея и неподходящи за неогледната и рокля, се показваха, сякаш за да подчертаят колко и е липсва класа. И Съни запита, за един кратък миг, дали Кити не е проститутка, но после побърза да отхвърли неприятната мисъл. Тя бе прекалено обикновена. Маха също гледаше след Кити. Не знаеше какво е намислила, но знаеше, че не е нещо добро, защото усещаше колко уязвима е Съни. Стана и отида при нея сведе поглед към малкото кученце в скутай. Предполагам, че си французойка. Каза с прекрасния си напевен глас. Французите винаги водят куче със себе си. Но пък поведението ти е различно от тяхното. Сигурно си американка. Така е, призна ни предпазливо. Извини ме, че се натрапвам и ми позволи да се представя. Казвам се Маха Мондрагон. Маха я изгледа преценяващо. После каза. Почувствах, че е необходимо да те предупредя. Внимавай с тази жена. Кити ли имаше предвид? Озадачена, съня гледаше втренчено. Маха каза. Някои от нас могат да подушат покварата. Тя има особен и характерен мирис. Просмуква се в атмосферата. Има и ми доверие. Така изумена, че не можеше дори да проговори, съни отпи нервно от шампанското си. Мила моя, имам да ти кажа и нещо друго, което е особено важно. Запомни го. Не трябва да се страхуваш от бъдещето. Вземи всичко, което животът ти предлага. Не пропускай нито една възможност. Маха постави нежно ръце върху раменете на Съни. Имай ми доверие, каза отново. После се поклони, навеждайки красивата си глава и се върна на масата си при тримата си приятели. Не погледна назад. Тръгнаха си заедно. Съни почувствала остра пробождаща завист реши, че ще вечерят в компания, наслаждавайки се на една задушевна коледа. А тя бе сама в бара на хотела. В този момент влезе принц Шаровен. Глава 12. Огромната тежест, която притискаше сърцето на Съни, се вдигна. А ти как се озова тук? Магия! Той взе длантай в своите. Наведе се и я целуна. И светлялата му от слънцето тъмно руса коса падна над очите му, когато вдигна глава и я погледна казах ли ти, че си много красива? Дори с тези ужасни бутуши. Много са удобни. Сега, когато съм тук, вече няма да имаш нужда от тях. В погледа му се четеше надежда. И да, съни бе права. Очите му бяха лешникови на цвят, обсипани с зеленикави точици. Странно, тя нямаше никаква представа кой е той, с какво се занимава и откъде е. Но и нямаше значение. Той се интересуваше от нея достатъчно, за да я потърси, и види отново. Беше тук. А Мак, известният частен детектив, който можеше да подуши престъпник от 50 крачки, не беше. Въпреки факта, че на телефона й имаше поне две дозини неприяти обаждания от него. Както и да е, сега не бе времето да мисли за мъжа, изоставил я пред ултара. Е, почти. Освен това, какво и бе казала току-що маха Драгон че не трябва да се страхува да приема възможностите, които живота ти предлага. Принц Шаровен определено бе една от тези възможности. Беше облечен в черно кашмирено сако и бяла ленена риза, отворена при врата. Ръкавелите му бяха закопчани, но не стегнато. Кожата му имаше онзи златист загар, който можеш да придобиеш само в открито море и на плажа, и макар че съни златно калифорнийско момиче, се чувстваше бледа и в плен на зимата в сравнение с него. Тя забелязваше всяка, дори най-малката подробност в него – лешниковите му очи, тъмнорусата му коса, твърдите устни, силната, добре очертана брадичка, едва доловимия чужд акцент. Все още не знаеше нищо за него и странно, но това бе част от неговия чар. Ела с мен, каза принц Чаровен и съни се плъзна от високото столче на пода пъхна кученцето под мишница и закрачи до него. Не мислеше за Мак. Всъщност, въобще не мислеше. Знаеше само, че е в Монте Карло до привлекателен мъж в едва ли не празен ресторант късно в коледния ден. В момента поне не и се налагаше да мисли за Мак и за приключилата си връзка с него. Не беше сама. Принц Чаровен бе всичко, от което имаше нужда. Някой с когото да бъде за момента. Сигурно си магиосник за да дойдеш да ме намериш и да преобърнеш деня ми, да не кажа живота ми. Усмивката му можеше да разтопи всяко сърце. Съжалявам, но съм просто смъртен. В това няма никаква магия. Знаех къде си. Проследих те от Париж, защото не можех да понасям самотата. Тя кимна. Прекалено е болезнена. И така, коя по-точно си ти, вълшебна принцесо? Запита той, докато сервитьорът наливаше златисто вино в чаши с форма на лале позволено ли е вече да говорим истината? Знам, че на мен ми е позволено. Гледаш право в Едуардо Йохансен, обикновенно по-известен като Еди, наполовина бразилец, наполовина швед. Трябва да избереш коя половина ти харесва повече. Интересно име, каза тя. Гледаха се дълго и мълчаливо, седнали един до друг в сепарето на изискания ресторант. Вдигам тост за теб, Сонора Скайкото Делварес. Допря леко чашата си до нейната. Вече знаеш името ми. Не можех да те забравя за нищо на света. Непрекъснато те виждах, заспала в самолета, така уязвима и ранима, с засъхнали сълзи по бузите. Не знаех дали е от шампанското или съм те отекчил до толкова, че съм те приспал. Знаех само, че ще трябва да разбера. Знаеш ли защо бях сама и плачех? Ако искаш да споделиш с мен, ще бъда повече от щастлив да науча. Обещавам да проявя разбиране. Не помняха как и кога, но бяха поръчали храна. И ето, че сега сервитьорът поставяше пред тях димящи купички с ОПО ПИСТО. До ноздрите им достигна прекрасният аромат на босилек. Нито един от двамата не взе лъжицата си. Съни каза. «Знал си, че бягам», беше очевидно. Според онова, което сподели с мен в самолета, купила си билет в последната минута, нахвърлила си малко вещи в куфара си, Взела си кученцето си и не си знаела къде ще отседнеш, като стигнеш в Париж. И фактът, че бе така разстроена. За червените ми отплачу, очи предполагам. За червени, да, но красиви. Този път Съни се засмя. Разбира се, ти беше прав, бягах. И все още бягам. От женитбата, която вече няма да ми се случи. Изоставил те пред ултара. Беше ред на Съни да свие рамене и този път острото деколте на нейната рокля – толкова различна от тази на Китират, се смъкна и разкри твърдите и закръглени гърди. Те нямаха нищо общо с холивудските имплантанти. Те бяха истински, макар че когато бе още едва 13 годишна, завладяна от ездата и конете, никак не желаеше да бъде жена. Разбира се, след това тя бе открила каква власт и дават гърдите над мъжете и с какво удоволствие могат да дарят собственичката си при докосване, и особено това на Мак. Каза, Мак винаги има някаква важна работа. И този път имаше. И отмени сватбата. Не бе за първи път, но бе за последен. Но въпреки това, ти все още го обичаш. Не знам. Каза Съни едва чуто, с задавен глас. Да, обичаш го. Любовта ти е част от случилото се, защото те определя като жена и човек. Обзалагам се, че не се отказваш толкова лесно от любовта, Съни Алварес. Тя отпусна глава и косата й, като черна коприна, се спусна над лицето й. И го скри. Знаеш ли какво? Еди затъкна нежно косата и затушите, освободи внимателно кичура, който се бе заплял в диамантената й обеца. Една от двете, подарени от мак миналата коледа. Ние двамата, ти и аз, имаме подобни истории. Погледът ти се спря върху лицето му и тя преглътна сълзите. Едва. Думът ми е в Стокхолм, но бизнесът ми ме принуждава да пътувам по целия свят. Пътувам прекалено много и прекалено често отсъствам от дома. И накрая съпругата ми не можеше повече да понася самотата. Намери за себе си нов живот. В момента двамата сме в процес на развод. Обичаш ли я все още? Винаги ще я обичам. Защо тогава си готов да се разделиш с нея? Защото, моя сладка съни, тя заслужава да бъде свободна или да намери мъж, който да я направи щастлива. Сигурно сте били щастливи в началото. Всяко начало е заредено с енергия и щастие. Любовта, страста, лудият купнеш. Погледът му се сляснения. Съни познаваше този поглед и почувства предупредителното пърхане в корема. Едновременно сладостно и опасно. Не се впускай в това. Предупреди сама себе си. Не започва играта, Съни, още си прекалено уязвима. Сама. Той я е потупа по ръката, обърна се и заговори на сервитьора, който донесе нарязано пиле за кучето, дремещо в краката им. Съни все още мислеше над думите на Еди. Знаеше, че е по-добре да смени темата. И с какво по-точно се занимаваш, мистер Йохансен? В бизнеса с кораби съм. Танкери, товарни съдове, такива неща. Доста скучно за човек като теб, свикнал с блясъка и вълненията на Холивуд. Съни се засмя. Нима никой никога не ти е казвал истината за Холивуд. Че по-често е дори по-скучен от корабния бизнес. Но на теб ти харесва. Да, признавам, обожавам Холивуд. Обичам Калифорния. И Малибу, и дома си, от който се разкрива гледка към пристанището и яхтите. Винаги съм искала да плавам на яхта. Вибрирането на мобилния и телефон я извади от транса, в който бе изпаднала. Беше ли? Съни прия обаждането. Али-оли? Проплака. Какво има? Наистина ли напусна Мак? Да, и имам нужда от теб. Може ли да дойда да те видя утре? Къде си? Съни каза. Аз ще дойда при теб. Ще бъда там утре вечер. Не мисля, че мога да се измъкна от тук по-рано. Чуй, запази ми стая. Двойна. Това означава ли, че Арон ще дойде с теб? Не, ще доведа приятелка от училищните си дни. Не бях я виждала от години. А ето, че тя ми се обади точно преди коледа за да ми каже, че има нужда от помощ. Не прави нищо друго, освен да плаче, откакто е дошла. И се страхувам да я оставя сама. Както и да е, ще ти разкажа историята, когато дойдем. Трябва да знаеш, че не си единствената, която се нуждае от помощ в момента. О, Али, говориш като своето ново аз. Знам, че ще успееш да помогнеш на всички ни. Смехът на Али бе познат на хиляди почитатели на киното. Хей, помниш ли? само преди две години те запитах, Съни, била ли си някога с разбито сърце? А ти отговори отрицателно. Но аз бях съкрушена тогава, мила моя Съни. И си спомням чувството много добре. Тук съм за теб, независимо какво ще стане. Съни подсмъркна тъжно. Спомнила си онзи момент. Погледна Еди. Той очевидно се опитваше да не подслушва. Благодаря ти, Али. Знаех, че мога да разчитам на теб да прекъсне разговора си с Али, бе като да прекъсне връзката си с живота. Реалността я е връхлетя с нова и неподозирана сила. Съни хвърли поглед на непознатия с когото вечереше. Мъжът дошъл специално за да я открие. Мъжът с магията в очите. Странно, но тя бе сигурна, че докосването му също ще бъде вълшебно. Знаеше, че е по-добре да си тръгне. И да си легне. Сама. Думата, която всяваше ужас у нея – но срещу която трябваше да се изправи тази вечер. Извини се с умора, причинена от разликата във времето, и го увери, че трябва непременно да си легне. О, Господи, надяваше се, че няма да сметне това за покана. Макар, че само преди няколко минути можеше да бъде. Тя бе емоционална жена, поставена в положение, в което бе особено уязвима. Той повика сервитьора, уреди сметката, хвана я за ръката и я изведе от красивия ресторант окъпан в златиста светлина. Съни просто не можеше да повярва колко е галантен и колко привлекателен и секси. Отново усети пърхането дълбоко в корема си. Трябва да ти благодаря за това, че ме спаси два пъти. Той се усмихна. Може би друг път ще опитаме отново. Утре трябва да замина за Париж. Но ще се върнеш. Ето, че отново говореше импулсивно и нетърпеливо издаваше мислите си. Да, въпреки предупредителния глас на разума, съни се наведе и го целуна. Устните му ласкаво я привлякоха. Бавна и нежна целувка. «Ще се върна веднага, що мога», – обеща той. После прекуси огромното фуае и изчезна през стъклената врата. Много скоро съни се пъхна в огромното легло с ментово-зелените чершафи и изтощена. Веднага заспа с тесоро на възглавницата. Последната й мисъл беше за Мак и за Еди Йохансен но странно не сънува нито един от двамата. Защото Кити Рад изпълваше мислите й, както и странното предупреждение на Маха Мондрагон. От главата й не излизаше и съветът на красивата Маха да приема всички възможности, които животът ти предлага. Глава 13 този бе най-важният случай в целия му живот и Мак Райли, супер детективът, беше озадачен и затруднен. Нямаше представа къде е съни, Току-що бе разговарял по телефона с очарователната майка на Съни, която се казваше Флора, беше хипи, носеше цветчета хибискус в русата си коса и общуваше с природата под луната на Сантафе. Разхождаше се сред кактусите на пустинята, без да се страхува от койотите и гърмящите змии, които очевидно не я смятаха за заплаха и не я нападаха. И разбира се беше разговарял още с бащата на Съни, красивия мексиканец и собственик на ранчо, който с гъстата си посребрена коса и добре поддържани мустаци приличаше на латиноамерикански актьор от Уестърн. Двамата винаги бяха готови да помогнат на Съни и Мак, макар че се различаваха. Майка й беше като същество от друга планета, а баща й земен и практичен. Разтревожиха се, когато Мак ги запита дали не знаят къде е дъщеря им. Искаш да кажеш, че не е с теб, Флора бе изумена. Тя ни каза, че ще отиде на някое специално място за коледа. Каза още, че е тайна. Предположихме, че ще бъде с теб. Изгърмя гласът на баща й. Разбира се, вие двамата сте се скарали за нещо. Майка и винаги знаеше всичко. Може и така да се каже, макар че бе по-скоро разногласие, а не къвга». Обикновенно Мак не се опитваше да се измъкне с фалшиви извинения но не искаше да ги тревожи и определено не искаше да им каже, че дъщеря им е изчезнала. Не се безпокойте, каза уверено. Знам къде може да е. Ще ви се обадя по-късно. Побърза и чуваш ли? Гласът на Флора криеше остра нотка. Нека ти кажа нещо, Мак Райли. Вие двамата са съни сте прекалено хубава двойка, за да оставите връзката ви да се разруши. Да го знаете от мен. Когато отношенията са толкова хармонични, никога не се отказвайте защото любовта си има своите закони и според тях човек никога няма да намери онова, което има в момента. Мак остави телефона. В Малибу бе все още коледа. Вълните се блъскаха в скалите отвън. Дъждът трополеше по прозореца и караше пират да наостря любопитно уши. В камината колебливо гореше слаб огън, който не бе достатъчен да стопли стаята още по-малко, да сгрее сърцето на Мак с коледна топлина. Прегърна пират, който се бе сгушил в него и се запита къде ли бе отишла съни. В някой спа център, може би. Но какво би могло да бъде по-потискащо от спа процедури по Коледа, време за празници, което съни много обичаше. На Карибите тя не бе този тип жена, а имаше и толкова много други острови. В Париж, където двамата бяха толкова щастливи заедно само преди няколко месеца, но Париж бе прекалено далеч, за да е просто място, където да избягаш щеше да е много по-лесно да е потеглила към Лас Вегас или към долината Напа. Обаче сани нямаше приятели на нито едно от тези места, а имаше много добра приятелка във Франция. Без дори да се замисли за 9-часовата разлика във времето, Мак вдигна слушалката и набра номера на Перин. Да, в гласа на Рон се долавеше нотка на изтощение и Мак веднага се почувства виновен. Трябваше да се досетя, че си ти. После добави какво те забави толкова детективе? Искаш да кажеш, че са е там. Рон въздъхна. Виж, не знам какво става между вас двамата. Знам само, че съни са е споделила с али, че те е напуснала. Мак да не би да има друга жена в живота ти. Добре, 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 няма нужда да ми казваш защо. Проклет идиот такъв. Какво не е наред с теб? Справеш се с работите на всички други, но не и със своите собствени имаш една от най-красивите и добри момичета в света. И знаеш ли какво ще ти кажа, докато си на телефона? Макрай ли, ако не искаш да се ожениш за нея, просто и го кажи, не я измъчвай така. Ще ти кажа и още нещо, приятелю. Няма да й се наложи да чака дълго, някой друг ще я грабне и никога вече няма да я видиш. Рон казваше истината. Мак прокара разсеяно длан през косата си, а в очите му се четеше единствено отчаяние. Пират, който бе до него, нададе тъжен вой. Съжалявам, каза Мак. Не ми казвай, че съжаляваш, глупчо, изрева Рон. Кажи го на нея. И как бих могъл? Дори не знам къде е. Рон отново въздъхна. Добре, не трябва да го правя, но в името на приятелството и заради всичко, което означаваш за мен и за Али, заради всичко, което си сторил за нас. Спасих живота и на двама ви, напомни му мак оказвайки му натиск. Включително и това, ще ти кажа. Съни се обади на Али. Преживява стрес. Тя е в хотел в Монте Карло. Али ще се срещне с нея там. Сали ще бъде и друга нейна приятелка от училище, която също е отчаяна и която наистина има нужда от помощ. И така те двете ще спасят не само Про, но и Съни. Ром му каза името на хотела. После добави. Заради добрите стари времена. Искаш ли да ти изпратя частния си самолет? Благодаря за предложението, но вероятно ще успея да хвана полет на Air France още тази вечер. Никой не лети по коледа. Помисли за горивото, което ми спестяваш, каза Рон с усмивка. И чуй, приятелю, този път направи каквото трябва. Окей. Глава 14. На сутринта след коледния ден Съни бе събудена от потока слънчева светлина, която проникваше през пролуката между завесите. Бе оставила прозореца, отворен, малко, но достатъчно, за да влезе свеж въздух. За разлика от Тихия океан, Средиземно море бе кротко и не се чуваше оглушителния трев на вълните. Морето бе едва ли не неподвижно, синьо като небето и понякога дори по-синьо, особено вечер, непосредствено след зале слънце, когато морето и небето се сливаха при хоризонта и сякаш самият въздух придобиваше неонов отблясък, тя излезе на малката тераса и сведе поглед към армадата, бели яхти, изпълнили пристанището, и към гладкото спокойно море, по което блестяха диамантени точици светлина към палмите и обикновените дървета и оживлението, което цареше до известното казино с двете кобета близнаци. Тесоро замаха с опашка и започна да вие. Съни облече тениска Янцук, нахлупи бейсболна шапка на рошавата си коса, грабна кученцето и взе асансьора до флаето. Пиколото й се усмихна, а портиерът каза «Банжур, мадам, етка вало апатит», което, както са ни знаеше от пътуването до Южна Франция миналата година, означаваше «Как е малката». Кученцето обожаваше вниманието, което французите му засвидетелстваха, и през цялото време махаше радостно с опашка. Съни прекоси чешком площада и излезе на променадата, която следваше извивката на пристанището и линията на закотвените яхти. Питаше се защо Мак още не я открил, дали въобще я търсеше. В гърдите й бушуваха страх да не го изгуби и гняв. Тъжно си помисли, че никой не знае, че разбитото сърце е точно такова, Болката бе физическа и толкова силна, че усещаше двете половинки на сърцето си, натежали като улово. Не погледна колко е часът, като излезе от хотела. Дори не сложи часовника на китката си, просто се наслаждаваше на топлината на зимното слънце, което топлеше гърба й, докато тя тичаше редом с кучето. След това видя стенен часовник. Бе 11.30, а Кити Рад щеше да я вземе в 12, за да се отправят на покупки спря за да разгледа яхтата, чийто екипаж миеше палубите, изтупваше възглавничките и я приготвяше за пристигането на собственика. Запита се дали Еди е в Париж в момента и кога ще се върне. И като че в тон с мислите й, блекберито извънна. Беше той. Тя притисна телефона до гърдите си. Не биваше да отговаря веднага. Всичко бе прекалено трудно и опасно. Обърна се и затича към хотела. Взе души и подсуши набързо косата си, сложи малко руш на бледото си лице и обичайното дневно червило на устните си, британско червено на лореал, облече бели дънки и черна тениска и преметна бял кашмирен половер през раменете си, а на краката си обу черни обувки с равна подметка и сложи единствено бижу големите златни хълки на ушите си. Докато през цялото това време Тесоро я чакаше нетърпеливо и опъваше каишката, тя най-после си позволи да изслуша съобщението на Еди. То бе съвсем кратко. В бара. До вечера. В 8.30. Съни отново притисна телефона до гърдите си. Трябваше ли да отиде? Задаваше си този въпрос и в асансьора, докато слизаше към флоето, за да посрещне Кити. Кити я чакаше пред хотела в малък бял фиат с испански номер. Кити знаеше всички хотели и барове по лазурното крайбрежие, където подбираше мишените си, мъже или жени. До този момент обаче изнудването не се бе оказало достатъчно доходоносно, за да се оттегли в онзи бар в Марбела, Испания, за който купнееше. Тя нямаше дори собствено жилище и дължеше найема за три месеца. Освен това, имаше нужда от ботокс и рестилейн, а трябваше да плати и на дерматолога си. Нямаше време за губене. Монте Карло бе твърде далеч от Вилнюс, Столицата на литва, където бе родена Кити Рад. Това обаче бе доста отдавна, преди повече години, отколкото би искала да признае. Тя си спомняше с обич детството си на Балтийското крайбрежие. Допето и замръзваше докато мъжете, с които майка и живееше. Женитбата никога не беше възможност за нея. Ловяха риба в студените води на това Северно море. Първият спомен на Кити бе за студа. Вторият изпомен бе за омразата, която изпитваше към жената, към която се обръщаше с майко. А любимият изпомен бе за деня, в който напусна пристанището на Балтика, на път към нов живот с млад мъж, който твърдеше, че е лудо влюбен в нея и на когото, 15 годишна, тя отдаде девствеността си, макар не и невинността си, тъй като Кити никога не би могла да бъде невинна. Актът на любовта както го бе нарекал младият мъж, чието име тя вече беше забравила, не означаваше нищо за кити. Той бе просто начин да премине от точка, а до точка Б, а когато стигна до точка Б, за сметка на този млад мъж, продължи бързо напред, без дори да го информира, че го напуска. Но тогава тя беше 16 годишна. Едва! Опашка от мъже. Млади, стари, привлекателни и нетърпеливи или дебели и женени нямаше значение. Бележаха шестването на Кити през обикновени и секс-клубове на онези балтийски страни. Тя прекоси Полша, Украина, Унгария и Харватска и накрая се озова в Париж, където се сближи с професора по медицинските науки, който работеше с нея в болницата, в която след безброй лъжи и фалшиви документи бе успяла да получи работа като помощник в аптеката. По онова време кестенявата и коса бе боедиса на червена, макар и не толкова ярка, каквато бе днес. С розовите си бузи и очарователната усмивка, тъй като тя не разкриваше двете ефтини протези отпред, с красивите и здрави ръце и бедра, към които се добавяха свежата и младост и очевидното и благоразположение към секса, тя имаше определен сексапил остана при професора 6 месеца и накрая избяга в Лондон, за да търси други жертви. Взе със себе си няколко шишенца с лекарството, което бе известно като хапчетата на изнасилването и за които бе научила от професора, който бе добър учител, че могат да доведат човек до състояние на полусъзнание и да го направят особено податлив на сексуална експлоатация. Всъщност, жертвата не можеше да мисли разумно – и не можеше да предприеме физическо действие, за да се защити. Докато бе така опоена, можеше да й бъде причинено всичко. Кити никога не бе познала сексуалното задоволение, но употребата на тези хапчета й даваше усещане за власт, което бе едновременно опияняващо и ужасяващо. Щеше да бъде лесно. Кити не изпитваше чувства към никого, освен към самата себе си. Знаеше какво и доставя удоволствие. Подозираше, че убийството също може да се включи в този списък. Сега, докато Съни вървеше към нея, тя се усмихваше нетърпеливо, усещайки инстинктивно язвимостта й. Имаше чувството, че би могла да й причини какво ли не. Здравей! Двете ефтини протези на кити проблеснаха в бяло, докато се усмихваше подкупващо. Съни се запита защо не ги бе сменила, щом имаше собствен бизнес. Здравей! извика в отговор. Затича надолу по стъпалата и седна в колата до Кити, облечена в розова, прилепнала по тялото и разкриваща белите й бедра рокля. Мисля, че изглеждаш по-добре днес, каза Кити и хвърли на съни бърз поглед, преди да потегли. Така е, той обади ли ти се? Отсъстващият любим имам предвид. Безброй пъти. Кити натисна спирачките, като стигнаха светофара, който светеше червено и гумите изкърцаха. Но ти не си му отговорила. Съни поклати глава. Не съм. Красив ли е той, твоят любим? Аз мисля, че... Макар да бе заета да гледа движението по пътя, Кити хвърли кос поглед на Съни. А останалите жени смятат ли го за привлекателен? Не питам другите жени какво мислят за него. На Съни не й харесваше посоката, в която бе поел разговорът. Не искаше да разговаря за Мак с тази жена и да слуша многозначителните й въпроси но нима не бе тази причината за присъствието и тук. Бе дошла за да сподели, да изхвърли мислите за мак от главата си, да премисли сегашното си положение и да реши какво ще прави. Да се опита да се справи с чувството за самота след цели 4 години в компанията на мак. Предполагам, че го намират привлекателен. Призна. Мак е знаменитост заради телевизионното си предаване. Изглежда точно така, както детективските романи са ни втълпили, че трябва да изглежда частният детектив, дълбоки сини очи, твърда черна коса, която винаги стърчи, защото той непрекъснато прокарва длан през нея. И има прекрасни ръце, силни и загорели, изтегнато тяло. Запита Кити. Изненадана са ни призна, че тялото на мак е стегнато. В такъв случай сигурно ти липсва. И сексът с него искам да кажа. Кити отново хвърли кос поглед на Съни и паркира пред сивият Албион в Кан. Засмя се и добави с дяволит тон. Ако ти липсва секс, знам точно как да се погрижа. Искам да кажа, жената не може да живее без секс, само защото е напуснала мъжа си. Няма причина да е така, нали? Наистина не съм мислила по този въпрос. Гърбът на Съни се бесковал от смущение. Едва познаваше тази жена какво ли искаше да каже с това, че наистина знае как да се погрижи. Е, пристигнахме, каза Кити. Да започнем с Гучи. Всички известни марки имат магазини тук. Има и други изискани магазини малко в страни от главния булевард. Можем да ги обиколим всичките, като направим почивка за обяд. Кити намести очилата си, хвана съни под ръка и двете излязоха на слънчевата светлина. Влизаха и излизаха от различни магазини, обаче умът на Сани не бе заед с пазаруването. Мислеше за Али, която трябваше да пристигне същата вечер, и за Еди и за това, как щеше да се справи с ситуацията. Али никога не би разбрала, защо се е забъркала с Еди. Всъщност, Сани нямаше да се осмели да й каже. Отговорът дойде с звъна на телефона й. Ще имаме гости за вечеря днес и не мога просто да я отложа. Имаш ли нещо против ние да дойдем утре? Каза Али. Кои сте тези ние? Ще взема със себе си про Хилсън, стара приятелка от училище. Разказах ти за нея. Тя ще има нужда от нашия експерт по Холивуд, за да се съвземе. А какво ще кажеш за моето сърце? То е моя грижа, скъпа. Ще се видим утре. Дръж се. Обичам те. Съни обядва в компанията на Кити на терасата на хотел Мартинес. Отпиваше от чашата си с розе и хапваше от печеното пиле с подправки. После тъй като не бе хапнала почти нищо предната вечер, изведнъж усети силен глад и поръча превъзходно сирене, загърнато в кестенови листа Сен Андре, любимото й, и още твърдо овче сирене, който имаше вкус на розмарин и бе поднесено с кифличка с божествена коричка, от онези, за които двамата смак понякога мечтаеха, седнали на верандата на къщата му в Малибу, като в същото време им се искаше да са във Франция. О, как и се искаше Мак да е при нея сега и да хапват от сиренето Сен Андре, както и от овчето, тъй като бяха твърде различни на вкус и твърдост. Второто, колкото и обикновенно да беше, също задоволяваше вкусовите усещания. Огнено червената коса на Кити блестеше на слънчевата светлина, докато тя забиваше неизискано зъбите си в кифличката пълните й и по селски груби ръце хващаха здраво като лапи. Тя се усмихваше на съни, докато дъвчеше. Прекрасна е, каза. Не знаех, че съм чак толкова гладна. Изгледа съни зад стъклата на очилата, чието рамки бяха с марката на Гучи. Чантата и Шанел бе на стола до нея, а обеците и Диор проблясваха на ушите й. Така ти се чувствам, каза и потупа нежно съни по коляното. Преживяваш тежък момент – и се надявах, че нашето малко развлечение ще ти помогне да забравиш. Е, може би не да забравиш, но поне да не мислиш за това известно време. Каза го така мило, че Съни бе трогната. Всъщност, ако се изключиха страста и към луксозните магазини и склонността и да говори за секс, Кити Рад бе безвредна. Но все пак, в подсъзнанието на Съни дремеше странното предупреждение на Маха Мондрагон. Покварата има особен и характерен мирис. Кити я остави пред хотела и след като я е целуна и по двете бузи. Даде и телефонния си номер, изчака я да го запамети в блекберито си и каза: Може би ще се видим по-късно. Възможно е да имам път насам, никога не се знае. Обаче мислите на съни вече се бяха понесли към срещата й с Еди същата вечер. Дали да отиде или не, и дали Маг въобще се опитваше да я открие. Искаше ли да дойде и да я спаси? Глава 15. Еди Йохансен не получи съгласието на Съни за срещата с него. Разбира се, трябваше да остане в Париж, защото имаше работа, но силен импулс го теглеше към Монте Карло. Истината е, помисли си Еди, седнал в бара на хотела същата вечер, 15 минути преди непотвърдената му среща с Съни, че никога не съм срещал жена, която така опасно да показва чувствата си. Повечето жени се тревожиха и грижеха единствено за себе си. Интересуваше ги как изглеждат, какви дрехи обличат и се тревожиха за всяка подробност. В тази категория включваше и съпругата си, която скоро щеше да бъде бивша, но той продължаваше да я обича, макар вече да не можеше да живее с нея. Разводът щеше да бъде грозно събитие. Юта щеше да обвинява и да предявява претенции, които Еди бе твърдо решил да не успорва. Бе казал на адвокатите си по развода, че ще й позволи да вземе каквото пожелае, макар че те настояваха да го защитават. Нещата в момента бяха в твърде взривоопасно положение, тъй като Юта се канеше да му измъкне всичките пари и да получи настойничеството над двете им деца. Еди също бе в момент от живота си, когато бе много уязвим. Беше самотен. Емоционално отворен за нежната тъмнокоса красавица, доверието, което изпитваше към Съни Алварес още от първия миг, в който я зърна в самолета. Харесваше му отношението й, веднага се бе досетил, че бяга от съпруга си, но тя му се бе доверила достатъчно, за да заспи до него. В живота му бе имало и други жени, освен Юта. Но нито една от тях не бе като Съни. Барът на хотела бе оживен. Сега бе времето на разпродажбите след коледа и групички жени седяха на високите столове, тапицирани с сив велур, до бара, обградени с пазарски чанти и отпиваха от бледо-розовото си мартини, говореха развълнувано за отбивките, които бяха успели да получат от цените. Смееха се щастливо, така както само пазаруването може да развесели жените елегантната красива индийка, която Еди бе забелязал с нощи сама до масата въгъла, отново пиеше шампанско. Тя е истинска дама, отбеляза мислено Еди. Пиеше само добро вино. Надяваше се, че има с кого да го сподели. Погледите им се срещнаха за секунда. Нейните очи бяха тъмни и красиви. После тя извърна глава и го остави със странно обезпокоителното чувство, че може да прочете мислите му. И дори нещо повече че го познава. В друг ъгъл седяха група мъже, приближили глави и внимателно заслушани в деловия план, който се разкриваше пред тях. Тази вечер работеха двама бармани. Единият бе среброкосият мъж, който бе зад бара и предната вечер, а другият бе млад, висок и слаб. Китките му се подаваха от ръкавите като две пръчки, докато приготвеше мартинитата. Еди отпи от водката след, която бе поръчал, въпреки че бе в бара по-скоро за да не е сам, отколкото заради алкохола. Вече бе опиянен от мисълта, че ще бъде със съни. Погледна часовника си. Оставаха 5 минути до 8.30. Разхлаби вратовръзката си. Тъмно-жълта с небиещи на очи мотиви и разкопча най-горното копче на синята си риза. Носеше същото кашмирено сако, с което бе и преди, а тъмно-русата му коса бе все още мокра от душа. За жените – Кацнали върху от високите столове пред бара, които му хвърляха погледи на тръбовете на чашите си, той бе доста привлекателен. Поне веднъж Съни бе оставила кученцето си да спи изтощено на леглото. Беше сама. Влезе в бара точно когато стрелката на стенния часовник отбеляза 8.30. Лицето на Еди се озари от усмивка, когато я е видя да върви към него с онези нейни дълги прекрасни крака. Точно тогава пред хотела се разрази истинският ад. Завиха полицейски сирени, пожарни коли, още патрулки. Оплашени, жените ахнаха и се запитаха една друга. Дали са терористи? Някой е заложил бомба. Със сигурност не и тук, в Монте Карло. Съни се затича към Еди. Той я е прегърна и тя се облегна нервно на него. Не така бе очаквала да се появи на сцената. Мислеше, че ще бъдат само двамата, че ще разговарят тихо. Канеше се да каже на Еди, че макар да изпитва силно привличане към Него, няма да се видят повече. Щеше да го увери, че е нейният Спасител, че единствено благодарение на Него е успяла да запази разсъдъка си през тези два дни и колко е щастлива, че е получила целувката му. Тяхната единствена, но истинска целувка. Щеше да му каже още, че няма да я забрави и че също така винаги ще помни Него. През бара премина всеобща въздишка на облегчение когато воят на сирените отмина нататък. Индийката направи знак на сервитьора да й налее втора чаша шампанско. Какво мислиш, че се е случило? Запита Съни, останала без дъх от мириса на кожата на Еди, когато той се наведе и я целуна по бузата. Вероятно, просто фалшива тревога. Не искаше тя да мисли за терористи тази вечер. Искаше да мисли за него. Тя седеше до него на високото сиво столче пред бара, прекрасна в семплата черна рокля. Вместо бутушите носеше сатенени сандали с високи токчета и красива панделка отпред. Краката изглеждаха тънки и крехки като тези на състезателен кон. Той я запита какво би искала и когато тя отговори, той поръча шампанско Гранд Дейм. Екстравагантно. Съни му се усмихна, когато сервитьорът отвори бутилката. Тази е нощта на екстравагантностите. Той вдигна чашата си и срещна погледа й не съм забравил целувката от последната нощ. Всъщност, Сонора Скай Кото де Алварес, споменът за нея ме доведе обратно тук. Съни си пое дълбоко дъх. Трябваше да сложи край на това, преди да са навлезли в дълбоки води. Или, казано с други думи, да задуши всичко още в самото начало. Не мога да гарантирам повече целувки. Побърза да каже. Той кимна. Добре. Къде би искала да вечеряме? Знам прекрасен японски ресторант в Кан, а можем да опитаме и онзи на плажа в залива Хуан, където сервират превъзходна риба. Или, ако си уморена, можем отново да хапнем тук, в хотела. Телефонът му зазвъня тихо, той се извини и се извърна. Младият барман напълни чашите им с шампанско и каза на съни. Имало е обир в бижутерията фонтанът. Смръщи вежди разтревожен. Израснал съм тук, в Монте Карло, и никога не са се случвали подобни неща. Точно по тази причина хората избират да живеят тук, не се страхуват, както е в градове като Мексико Сити или Сао Пауло. Съни обърна глава към Маха Мундрагон, която я поздрави. Помните ли ме, мадам Алварес? Каза Маха. Разговаряхме с нощи. Разбира се. Как въобще би могла да забрави загадъчното предупреждение и съвета за бъдещето? Може и да ви се стори странно, мадам, но позволете ми да обясня. Привлечена съм от вас, защото виждам, че сте в беда. Вашата уязвимост ми напомня за мен самата, такава каквато бях преди много години. Вашето емоционално състояние крие опасности. Нека ви кажа, мадам Алварес, че ако имате нужда от помощ, аз, тази непозната, може би ще кажете, ще ви помогна. Съни погледна в красивите й очи и видя там доброта но и някаква загадъчност. Маха Мондрагон бе разбрала съвсем правилно състоянието й и положението, в което се намираше. Знаеше, че съни е в беда, че се намира на опасна територия, седи, както и скити. Не знам какво да кажа, освен благодаря. Прошепна. Въпреки, че не се познаваме, мислете за мен като за приятелка, на която можете да се доверите. Каза тихо Маха. Но коя сте вие? Запита Съни. Аз съм дизайнер на бижута. Маха посочи легендарната си огърлица от тежко злато, инкрустирана с рубини в златен обков и диаманти, които бяха като звезди сред планети. Огърлицата бе наистина забележителна. Моите бижута са единствени по рода си. Произведени са ръчно от превъзходни индийски майстори. Мъже, чието семейства са в този занаят от векове. И, повярвайте ми, те са истински хора на изкуството продавам изделията си на изискани и скъпи магазини из Европа. Бизнесът ми се разраства и имам нужда от помощ. Помните ли? С нощи ви казах да приемате възможностите, които животът ви поднася. Е, тази вечер, мадам, аз ви предлагам шанс. Еди, който все още говореше по телефона, повдигна вежди, за да се извини на съни. И продължи да говори. Маха каза. Гледам ви и виждам жена в беда. Но виждам също така жена, на която може да се има доверие. За това ви предлагам работата. Това ще е нещо много различно от това, с което сте свикнали, но много вълнуващо, защото ще пътувате до Индия. Съни каза изумена. Но аз вече имам работа. Имам собствена компания за връзки с обществеността и трябва да се грижа за бизнеса си. Трябва да се върна в Лос-Анджелис. Новата работа няма да отнема цялото ви време». В случай, че решите да приемете, разбира се. Добави Маха с усмивка, която разкри съвършени бели зъби. Аз трябва да оставам в Европа за все по-дълги периоди и имам нужда от доверен човек, който да извършва пътуванията и да взема бижутата ми от Раджастан. Не се тревожете, всичко ще бъде законно и цялата стока ще бъде декларирана в митниците. Ще трябва да се върнат в Индия непродадените бижута, за да бъдат изработени в друг дизайн. Естествено, всички бижута са изключително скъпи, може би не толкова, колкото диамантите, които, както току-що чух, били откраднати от бижутерия Фонтанът. Маха погледна изуменото изражение на съни и отново се засмя. Виждам, че вече ви изморих. А и приятелят ви чака. Съжалявам, че наруших спокойствието на вечерта ви, но ми обещайте нещо, мадам Алварес, че ще помислите над предложението ми. В замяна ви обещавам, че ще имате солидни доходи и вълнуваща работа. Красивите и тъмни очи срещнаха тези на съни. Освен това, добави тя тихо, знам, че виждам жена, която отчаяно се нуждае от вълнение в живота си. Доверете ми се, ще откриете всичко това в Мумбай. Като докосна леко с куприненомеката си длан голата ръка на съни, маха се върна на масата си, великолепна в сарито си от тъмно син шифон, обточено с аквамаринени маниста, който се плъзгаше по тялото и при всяка стъпка. Маха Мондрагон бе истинска красавица.